Добре дошли, добре дошли. Как сте, драги зрители, слушатели? Много се радваме на всички нови абонати. 5 нови абоната за тази седмица. 10% напредък. 10% повишаваме се като акциите на... На Тесла. На Тесла, да. След пушене от цигара в ефир, нали? Направо сме супер. Имаме за пореден път разклаждащи малко тук напитки. Ще имаш киселини от един... няма да показваме марката, защото докато ни на такива, докато ни на спонсорират, докато ни рекламират тук, но на здраве на всички. Здрасти, брат ми, какво стана? Как е тази седмица? Добър ден, много е добре. Жега, задръстени пътчета. Най-обичам задръстените пътчета и жегата. А, като кажа за жега, днеска бях на плаж. Знаеш, кой беше на шезлонга срещу нас? Кой? Българския навалън. Кой бе? Е, сега предния път го коментирахме. Оня е готиня пич. Е, нищо, какво сега, почува се с семейството. А вие къде бяхте на плаж? Аз ако бях на тебе, ще отида да кажа, господин Навални, един подпис, тук автограф, че нещо. Принципно да. Селфи. Ма, снимай човек... се с него за спомен. Не, може би... може да сложиш снимка с него. Снимка с него ще е готино. Ма всичко останало, всичко останало нямаше да е сериозно. Смисъл, човека се е там, се почува с семейството. Не съм човек такъв. А къде бяхте на плаж? То обществено... Къде е? Там след Черноморец ще пишеш Софийски плаж. При уния е там, дето ходят само до петата там да са... Да, не, готина е, готина. А Татяна Дончева как е? Турба. Ти откъде знаеш за Татяна Дончева? Нали му е жена? Не е Татяна Дончева, каква беше? Ими имаш там някой с нея, аз не ги разбирам. Една... Но я знам, почуваха си хората въобще. Турба ли беше или стаж? Дано всички да се почуват, ти да се забавляват с семействата. Аз както казах, точно пак с нас, малко зад кадър този път. Здрасти, Тоше, какво стана? Еп, добре, очаквам да чуя как е булката на Стъки. Добре ли, не е ли добре? Не, ми живи здраве. Готино ли? Симпатяга ли е, слабичка ли? Кажи, че е тяларка и да приключва. Тя знам, не обърна внимание. Той пак, той аз само гледах по мускулите на Стъки. Гей. Аз гледах само по Стъки. Гей. Той гледа мъже, той не гледа жените. Интервю, що не му вземеш другото? Не бе, човека си почива, нямам право на такива изпълнения. Кажи, господин Стъки, моля ви се, тук е едно интервю. Ние сме независима медия. Впрочем, от наши почитатели, фенове, имаше страхотни отзиви за моята идея да ходим по палатките на тия предизборните от кампанията и да им таковаме, обаче не съм взел микрофон за камерата. Малко трябва да се разви будилник. Сабскрайбвайте, шервайте, за да стане това нещо, да му изкараме едно микрофон, че да обикаляме. Наистина страхотна идеята. Ама се опасявам, че ще твърде бит. Скоро пак ще има... Е, не, защото би трябвало да са хората със самочувствие там да изкажат нието на партията. Или бит. Що бит бе? Ма не, аз само тия по центъра ще ходя. Е, ти ще ходиш, ама ти трябва начин за дъната, бия трябва да тежа в палатките в Карнобат, не в Бургас. Няма да никъде няма бия да е. Аз съм със Стъки, ще кажа, познавам Стъки. А, значи двама трима отстрани да дрием с жилетките прес отстрани. Състоя ги ти, ако знали. Но за жал с няма направим тия избори, но както казвах, мисля, че много скоро ще има отново възможност. А примерно по палатките... Страхувам се, че има такава вероятност. Черноморец, Китян, Приморско, там също няма да отидеш да правиш интервюта. А, до там нямаме бензина с билетчета много скъп. Не е за будилник. Другото, което иска да кажа, че... Предния път, нали ма пита за това, за кого ще гласувам? Да. До някъде мога да се каже, че се продадах гласа. Вей! В образно казано. Един наш фен, такъв дълъг и висок... И слаб. Да, изтъргувахме ситуацията последния начин. Ако той гласува за нашите, аз ще гласувам за нашите. Как така толкова гласува за нашите и ти ще гласуваш за нашите? Кои са вашите най-напред? Ай сега, дай да оставим малко загадка за зрителите. Добре. Добре. То нямало да има застъпници, ми се опакаха онзи ден. Перфектно. Стига бе. Да. И ние какво ще едим? Е, ти си председател. Аз съм председател. Бъде, впрочем, наобучаваха за машините. Много е лесно, хора не са председател. Направо, не знам кой ще остане да твърди, че много сложности е машини. По центъра обучават хората. Значи на центъра на всеки град, аз доколкото разбрах, има такава машина. Всеки може пробно да отиде да гласува. По партиите обучават. Майката на ПКП, тя в своя интервю каза, че когато? Майка и може би преди 15 на 20 дни, това mm-hmm. го даваха по BTV. Mm-hmm. Значи ПКП е притеснена, защото майка и нямала да ходи да гласува, защото тя не искала с машина, нямала да може да се справи. За нея най-удачен вариант бил с хартиената бюлетина и фактически майка ѝ се чувствала ощетена за това, че нарушават правото на избор дали да гласува на бюлетина или на машина.
Ми тя, ако иска да има избор да гласува с бобчета черни и бели. Не, аз съм съгласен да направят. Както е, да, разбирам, училището, разбирам. Много готино. В училището за мен е най-правилният вариант да се избере една стая, които искат да гласуват с бюлетина, всичките там да ходят. Най-правилното. Не, не, отрязваш такива лесно манипулируеми неадекватни методи. Ама не, чакай сега, нека да имат хората избор. Както има много банкомати за пари, хората отиват и ги ползват. Има и съответно клонове на банки, които са много по-малко спрямо банкоматите. И който иска да се занимава с пари в брой, отива в банката. Който иска... Не ти разбирам примера. Не схващам изобщо къде е аналогията. Ако искаш обясни, ако искаш почни с вица. Вица. Добре, сега ще кажа един вид, драги зрители, от реалния живот. Значи мъж и жена са живеели щастливи и доволни. И мъжа един ден влязъл да се къпи. По принцип човека се взимал телефона с него, когато се къпи, но този път го забрал. Излиза от банята, знаеш ли? Не, моля, се продължи. Но внимавай, за тебе се отнася. Да. Излиза от банята и жена му го гледа така и му казала: Иване, примерно. Не, Петьо. Или Михаиле. Михаиле. Петьо. Нека бъде Михаиле. Пет пъти ти звъня Иван Циганина. И той е така леко притеснен. И писа, че те обича. Така че, драги зрители, внимайте кой как се кръщава в телефонния указател, защото... Да. Виж какво подобрение тук, гледай какво стане. Много е в цветно студио вече, хора. Е, какво сега? Първи ми вид с нещо, ще кажеш ли? Не, много добре, много будилник е. Впрочем, от един от новите абонати каза, че трябва да по-ведро да го караме и по-така с вицове, с шеги, защото тия сухарските работи просто никой не изтарява след 5-та минута. Добре. Така че има нужда. Има нужда. На то също му даваме известно време. Тук към средата на епизода пак искам да разцъка с един вице, така че надежда ми е във вас. Добре. И във вас. Така. Но вица ми за тази седмица, хора. Бойко Борисов, предизборна среща в Бургас. Имаме една сграда. Той малко чия се появява в Бургас ли, бе? Как очебе човек? Той дойде да ни обясни как ни е построил града, бе. Ред хаоса. Значи, като видя, карам Бойко Борисов по пътя и като видя тези билборди и винаги се оправя на страната, смея съм много човек. Кое ще ни изчегърка? Пътя за Слънчев бряг, санираните блокове, булеварди, университети. Ние сега ще пуснем да послушаем малко. Ще се постарая нашите зрители също да имат и слушатели да имат възможност да го чуят. Така че хора, фащайте за тирантите. И като гледат как не могат да се върнат по 15 минути. Стартирахме. И е много трудно да обяснат как това ще се случи. Чуеш? Да. Опа. Но преди да започна с всичко друго, искам да ви помоля. Изборите са си избори. Виж как се хванали всичките, човек. Нищо не се случи. Не, ще минат пак, нищо няма да се случи, защото цялата тази уйдорма, както казвам, е за да може едноличната власт на Радев да шества на България. Значи той твърди, че българинто да той хал заради Радев. Как ще управлява? Да. Всички да казват кой с кого няма да управлява. Само че аритметиката на една парламентарна държава изисква 121 депутата. Спри за момент. Не мога, после няма да вместване. Казва, защото, въобще нищо да, интересно. Да, искам да ви попитам, той твърдеше така, че не казва кой с кого ще обединява, с кой с кого няма да се обедини. Аз не чух ГЕРБ с кого ще се обединява. Той не просто се обединява, той е депутат и агнета раздаваше. Аз не чух така, той, че той изключително с, лаш, мога ти кажа. Унези обединени патриоти ли бях? С так ли се обединява? С кой се обединява? Пипали в агенциите, министерствата. За подготвяли, за кого подготвяли. Най-готино ми беше... БСП, трета политическа партия, министри, замминистри, областни управители. Критикувач поставили на... Сменили на някои там поста. Те нали смениха много хора. За две кампании Слави Трифонов веднъж се тогава пред хора. Е такъв. Вика, теб не са те избирали, народът не те избирал. Къде имаш право ги правиш тези неща. Но то беше някаква позиция, нали все пак народът какво избира? Президент, депутати или министър-председател? Ако другото е по-добре. Никакво, нищо от думите му няма. Ние сме видяли друго. Вземе един Бургас. Гледай, сега почва да хвали какво право в Бургас. Помнах и века колебатите Бургас.
Ти пак с такива. Пътища нямаш преди това да дойде. Как се казва тук, морската градина. Тя беше хубава преди него. Помна ви училищата. А, помна ви училищата. Тая зала издействахме, подарихме, ремонтирахме и сами. Но той сега значи, мисля, че тя знава, морската... вие сте ги платили за толкова години. Значи морската градина, само да ви припомня, че струваше 4 милиона и половина лева. Центъра не струваше 11 милиона лева, а пак тая зала, където реално ги сложи само отвънка едни панели, пътищата, струваше 2 милиона лева. С автобусите едно чертаха, но ти вело дали, мисля, че към 150 милиона бяха там. Опровергах Иванов. Златните спирки и стандартка, не ги забравяйте тези неща. Най-скъпите спирки в Европа са при нас. Ако приемем всичко това за чиста монета, че е свършил много работа, по-голяма стана от арена. Така или иначе, това не... Булеварди. Сега, чиста монета... Не мога после да добавя. Булевардите, санираните блокове. Между другото, хората сега в Лазур, където направиха ново такова за бидето от нещо. Там те ги направили с някаква средна лента, тротуара, когато беше нещо голямо. Човек, пред сестра ми, както беше синя зона, пред синята лента вече има и зелена лента. Тя вече е мултиплеер. Значи синя е през делничните дни, обаче е зелена от май до октомври ли, какво е? Не просто делничните, в сезона, когато действа зелената е зелена, извън това е синя. Защото събота и неделя да си фаща зеленото. Да, и бе, да. Другите часове. Как си паркираш колата без заспаха? Фактически да в тези 5 месеца няма свободен ден, там е или синя или зелена, какво правим? Има, чакай сега, ако синята е до 7 часа вечерта, значи, след това и продължава зелената до 9. Точно така, зелената е до 11. Да, до 11 да беше. Да. Синята е от 9 до 6.30, а пък зелената е от 11 до 11. И фактически ти като живееш... Не бе, като... как ще е до 11 часа зелената? До 11 е. Бъгупство. Или как до 10 или до 11. Ма как бе, зелената е късна такова и зелената ние хващат нито да, празници, плащаш, нито плащаш такива уикендни. Уикендни, ясно. Да. Да. И между другото много тъпо са го направили. Значи като пращаш SMS... До 8 часа е зелената зона. Хора. Зелената е до 8? От 11 до 8, синята? Да. Синята е по-ран. Синята е до 6, значи... До 7 е синята, бе. Пак без вина виновни ги обвиняваме. Не, беше мисля, голям филм е, обаче се оказа, че и друга да има такива изобретения, не е само при нас. Аз сначала си мислех, че сме открили топта вода и аз първи момент като го сложиха и то нямаше информация почти никъде. Много се чудих, преди 11 часа синята ли е в сила, не бях много сигурен, информация нямаше никъде. Ама после взеха го пишат така ли, че вече мога да мериш по медии. Нали, такова нещо в сайта на общината, нали, абсурд, майтап ли справиш. Но да. Да. Зелено-синята зона в Бургас е готина. Да, само за публиката да кажем, че като пращат SMS, 13.56 е за зелената, пак 13.57 е за синята. Знаем бе. Обратно. 56 е за синята, 57 е за зелената. Те ли? Да. Пак само грешка. Но е... Готина е. Сега, хубавото е, че ако пратиш без да искаш на... Дори сега да объркаш хората да пратят на синя, не ти взимат пари, ти връща SMS, че... Да. Което е... Браво, Герб, браво. Работа. Нещо чудо се е случило. Не, спираме го, но много, много обиден. На такъв, имам пред, че обижда бургазли. Смисъл това, предполагам, ще вкарат някакъв предизборна кампания, ще включат някакъв град за хората извън на... Той това го спомена, беше във Варна. А, на Диков коментираха, има подобно нещо за Варна, също нещо. И такъв коментираха го и не знам ти гледа ли го, ти си фен обикновено на Диков. Да, много готино смисъл. Казва, тук пречислателна станция направихме и Диков такъв, дайте ли, че има алтернативно мнение, пускат някакъв журналист такъв България, нали не е забравила, че тук последните няколко месеца трети път са пука тръбата и цели фекали на Варна се изливат в... В морето. Той е един езеро канала и той директно отива в морето, да, че е всичко кафяво. И Борисов, като идвахме на плаж и шириха коли, фащахме стомашни разстройства, вече няма, направих. И всеки път такъв първо лице, единствено число. За Бургас тук, преди да ви направя пътя долу около връстното към Ей Рудник, избивахте се. Залата каква ви я направих, ми пътя към Слънчев бряг, кой вика, Слънце. Не, бе, това е смешно по принцип, защото толкова държавата, толкова пари опъна специално Слънчев бряг. Глед сега, страхотен е пътя. Извинявай, страхотен пътя, всичко е много хубаво. Съгласен съм, а трябва да се реинвестира. Този път не е отворил едно работно място.
не е вдигнал с 1 лев средната заплата в Бургас. Както и спортната зала. Там са заети 10 човек. Както и то ремонт на НХК, тоя бюджет, който се е фърлил, той ни е отворил едно работно място. Както и пътя до Слънчев бряг. Хората от вашата коалиция спираха шумната музика, искат да спрат хазарта. Какво още е направил да го спомена? В смисъл, освен някакви пътища и ремонти на сгради. Санираха това. Буковите, аз искам браво, да се намеся. Супер съм. В смисъл, една индустриална зона направихме ли нещо, освен да ги гоним тези инвеститори за гадната корупция. Моя проблем като цяло е не е в направеното от ГЕРБ за Бургас, а в това какви пари са изразходвани. За парите, които ГЕРБ инвестира за хубавите ни булеварди, там слънце и какво беше още. Да, слънцата. Или да. Качеството трябваше да бъде три пъти по-голямо, или просто нещата, които бяха построени или изградени, трябваше да бъдат два пъти повече за парите, които са вкарани. Ознаправо стая парите, които са вкарани, човек. Един лев. Нещо. Средна заплата. 12 сме по заплата. 12. Работни места. С какви очи идва го прикати неща? И тук е докарал Любен Дилов да му ръкопляска, човек. То е жалки. Еми, значи бургазли, ако пак гласувате за ГЕРБ. Хората го харесват. Еми да гласуват за него, аз който ти кажа. В офиса сме 30 човека, млади, значи... хора, аз съм един от най-възрастните, защото е по-такава фирма. И най-ще направо не мога да ги успорят. Ти вика, Бургас, виж какво се случва. Какво се случва? Ми... Точно той като питаме какво се случва, наистина какво се случва. Университетите ви, той ка, университети не направя. Човек, аз като възпитаник на двата университета да ти кажа, че когато започвах да уча в Свободния работеше от до и работиха вътре и 6 асансьора. В момента в Свободния работи един асансьор. 2/3 от паралелките вече са закрити и там осветлението по стълбите рядко се пуска за да се пести от ток. Като завали дъжд, се варят кофи, защото стъкления покрив тече. А пък в вехите и то... Това е част на университет, не мога да обвиниш гърза за това нещо. Аз затова отивам и към другия университет, а пък вехите и то... Не, вехите е скръп, значи, това е плачна право. Аз съм имал случай, където карахме на приземния етаж часове. Зимно време духа и преподавателката ни казваше да си слагаме шапките и ръкавиците, защото просто си ебало майката от студ, а пък стария ни стол, като тръгне да готви, понеже нямаше аспирация, на приземния етаж, на първи етаж, всичко се умирисваше на пържен лук, на картофи мачкани и на риба печена на скара, разбираш. Така че ето ти сравнение между един университет, който той е построил, и другия университет, който той е построил. Това са двата ни университета, аз съм бил там по 5 години, казвам ти го, едно към едно първо лице. Не знам какво е точно пред под университети, нямам представа с какво точно се хвали. Бургас, значи, реално Бойко, няма други. Бойко строителя. Действително, училищата много дръпнаха. Не бе, моята логика е следната. Детските градини всички се ремонтираха. Ако нали, принципно човек работи само... за 1000 лева, ти примерно работиш, примерно да кажем... Ти примерно ти... работиш за 15 000 долара. Не бе, да кажем, че работи за 1000 лева. Това е покрай будилник, държавата, иначе не стигат за... Държавата ти прибира 24% за осигуровки още, като ти връчват заплата и след това ти взема още 20% ДДС, което пак влиза в държавата, нали? И той са всичките данъци, нали? Данък на колата и т.н. Нещо, от като го вземат да говорят и тия хора от ГЕРБ, нали? Ние ви построихме пътища, ти си платил за тия пътища. Ама както казах ти за... Както казах ти за транспорта сега... И ти си реално човека, който му плаща за платна този автобуси. Дебиле. 250 милиона лева с еврофинансиране. А защото... Ама има частично участие в тези автобуси. Има, ама 250 милиона... Общината е здраво, навряна и е теглила мазните заеми, само да ти кажа. Защото е частично финансиране по европейските. Имам познат, който е в дълбините на общинския съвет и там на кметските истории. И той ми каза следното нещо. Община Бургас е взимала такива банкови гаранции за включване в европрограми, така, че ако Европейския съюз, ей така, от само себе си, каже, я сега вие всичките пари, дете си ги дали като залог, приведете ни ги моментално, защото ние имаме нужда от тях, и на следващия ден общината фалира, ама фалира, както КТБ разреше. Просто една сутрин се събуждаш и разбираш, че всичко е минус. Овър. Не бе, те не финиш. Функционират така според мен нещата. Аз гледайте сега и щатите са огромен не бе, длъжник. Значи ние говорим теоретично. Ясно е, че нашите партньори от Евросъюза няма да го направят, но ако решат да го направят. Гаранции, където утре ако се разрови и кажат, тая сделка е
корумпирана и не сме съгласни с тези плащане, примерно за автобусите, защото Чичо Митко има участие там и ги е платил сигурно двойно и тройно, възстановете парите, които са ви отпуснати, познай кой ще плати разликата. Аз ги виждам по този начин нещата. Последните 4 години билетчето за градския стана от лев на лев 60. Ами, защото е, така го смятате. Лев 60 билетчето. Ма те винетките станаха от 50 лева, станаха 100 лева. И не знам дали ви попадна тази новина от преди, може би, седмица, 10 дни. България вече официално е с най-скъпия ток в света. В света. Тази седмица, нали, се качи с 5% ток. Най-скъпия ток в света. Смятайте колко сме богати и колко сме напред, да, че България пълна най-. Ти имаш част монополия, нормално е да имаш. Това ще го потърся. Потърси го. Това излезна преди не повече от 10 дни. Най-скъпия ток в света ли? Май етап ли спрете? Най-скъпия ток. Когато имаш част монопол, нормално дете. Ма потърси, айде виж. Потърси, най-скъп. Не, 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 и, добре, и топ 10 да сме пак е много сериозно. Не, много е скъп. Но в Европа със сигурност сме, че беше първи. Ма не, ние го коментирахме тук преди 2-3 предавания, тогава не беше излязло. Тогава това повишение на цената на тока, което се случва тази седмица, беше прогнозно между 2-3%, а сега... Пак то се оказа, че е 5-6. Да. Да. В някои градове парното ще скочи с 25% човек. То въобще хора останаха на парно. Как живе тия ми, хора? Любимия ми пример с баба ми от Хасково. Вие по 15 000 долара ли взимате всичките ме? Любимия ми пример е с град Хасково. Значи там съм ви го разправил, просто отивам в къщата и решавам да си напълня един буркан с вода, защото съм много жаден. Направо баба ми вика, човек, ти вика, какво правиш? Вика, много съм жаден, искам студена вода. Мини и вика 10 години, вика, не пием вода от чешмата, защото има там някакъв химичен елемент, който вика, не може да се приема в човешкия организъм. Само вика за миени на чадъри, вика и за пране, а пък Хасково плаща втората най-скъпа вода в България. Ти имах някакъв проблем, Хасково, да. Направо пократително, човек. Всички ти имат този проблем. Плащаш втората най-скъпа вода и не може пиеш вода от чешмата, човек. Ти трябва направо, не знам, аз съм там направо... Ще да намеш някакъв патрон да пиеш вода от чешмата. И Хасково, ти пък... Аз съм селско учебе, аз така. Откъде дебам вода? Ти сигурно я карат от Турцията, бе. Нямам идея. Кът нашия любим човек, дед го споменахме. Абе, Джипко, какво прави в Турция при Ердоган, бе, човек? Отишъл на плаж, чулчил на Анталия плаж, ти бил много хубаве. Чая, бе, чакай да го гугла, аз дори не знам, аз видях, първо го видях в Твитър това нещо. Не, викаш, не може да е вярно, не. Бях сигурен, че не е вярно, човек. И аз те викам, търся. Не, викам, това не може да е, някой го си, някой мета се справим. Някой да, да, да. Снимката, гаранция, колаж. Влизам, една-две меди, това е така. Викам, какво прави седмица преди изборите, този човек в нали, Турция. Да си самоубийца, да си направиш харакири, разбирам, нали? Ние живеем в интересни време. Сега гледай, хората, които го защитават, ще видят това нещо от някакъв плюс. Всички останали ще видят някакъв минус. Тя всяка една тема е така. Нали, хора, аз имам чувство, че ние на някакви теми двама човека като излезат и един вижда, че навънка свети, другия вижда звездите. До такъв момент на дезинформация сме достигнали. И сега тук... Имах и предвид, че на Ердоган отношенията с Европейския съюз са малко обтегнати. Какво па? Я, че е и съответно с щатите по същия начин са оттегнати отношенията, не е много сериозно. Едната тема, която бях качил... Какво ще прави там? Ще купува гласове? Не. Едната там? Тема, която бях качил, може би Бойко Борисов... Внезапна среща на Борисов с Ердоган. Да, отишъл и да му се кара. На Босфора преди изборите от нас. Отишъл и да му се кара, защото Турция напусна официално Истанбулската конвенция. И там вече няколко дни големи протести има в по-големите градове. И може би Бойко Борисов е отшел там да му се скара да му каже, е от, вие създадахте, вие окомплектовахте, вашето име носи, пак вие напускате първи. Много готино. Ама виждал ли си на снимката? Бойко е така бабайтката и пък Ердоган, но още малко ще се скърш през врата горкия. И сигурно има... Големи са карикатури. Ама истината, че чакай сега, он я кара да я хори преди известно време, уточнили са явно нещата, с които трябва, и сега то стива да му набият канчето или да разбере. След отзвука с Карадая, той е много смел да отиде. Значи електората е всичко или нищо. Значи тук не се борим за гласове. Обикаля Варна, Бургас и Стамбул. Много готино. Не, виж сега, той реално с ДПС много сериозно го подкрепяха Бойко Борисов. И е нормално да играе с тях. На целия български народ... Значи Пиевски някак да е навряна толкова, да беше навряна, значи слушам за записи, нали, то много хора са ги слушали, където дори назначения заместник министри не ставаха без одобрението на Пиевски. Нали, Пиевски беше навряна на всяко сериозно източване на държавата. Ами... А Пиевски не беше депутат от ГЕРБ, нали, смисъл. Нали, тъй, Тошко, може и да бъркам, но... За последния парламент ли говориш?
За последния парламент. За първоследния не беше, да. Не беше, не беше. Не. Вече е тежък гербаджа. Той вече... Е, техен играч е, врати техни бизнеси, под техния чадър е, той разпардя с ДПС работа. Човек, той на 23 години е заместник министър, ти мислиш ли, че той три пъти ще бъде депутат? Той е като бъде един два пъти. Не, истината е, че да. Все толкова, вече са горе, не са цели в по-висок топ. И другото, поздрави, което си поздрави, мисля, от... че откакто американците се счепкаха с Турция и Европейския съюз по същия начин, нашия загуби подкрепа и го ритнаха. И сега единственото място или отшъл да се разбере къде може да избяга с милионите и там милиардите, утре ако тръгна да го сърят, или да търси някаква подкрепа за изборите, ама те с гласоподаватели в Турция колко да ги разтягаш, те не са ластик според мен. На целия български народ пожелавам на предсрочните парламентарни избори да са живи и здрави, както успех по време на вота на моя приятел, добави турският президент за Бойко Борисов. Бойко отвръща. Аз благодаря, че опазахме границите. Българските мюсюлмани са мост на приятелството между двата народа. Направо дебилно. Ами, готино, живи и здрави да съм. Най-умното му изказване за седмицата по принцип. Е, той е висока лед. Поне съм доволен, че срещата е била на високо ниво, ама на фона на тез, нали, колкото записи изтекоха за Бойко Борисов, той вече го изстрах сигурно да сдигне телефона. Че бак ще го издъбанят някъде, нали, да го направят популярен. Предния път с Карада, като беше, нали, скандален момент имаше, че при подобни официални висити на най-високо ниво има знамена. Българско-турско, да, той точно, ти ли не спомена? Да, аз го казах от деня. Да, бе, само турски знамена. В смисъл, когато Меркел гостуваше с германско знаме, Путин като гостуваше с руско, а когато български представители ходят при Ердоган, само турски знамена, наши знамена няма там. Мал шанс, забравили се да сложат. Българистан. Не Българистан, армията 27 000 човека. Ами. Ние знаме ми, варенка няма да сложат с наши. Та, Бойко, ако имаш поне... Имаш ли армия 27 хит човека, няма да го има твоето знаме, човек. Аз затова искам още 8 F-16 хит, да слоят едно българско знаме поне там. F-16-ката не играе въобще никаква роля. Той кой сега? Спомняте ли си нова новина? Новина. Вече успяхме да сменим управителния съвет на автомагистрали. Нали, три пъти обжалваха, всъщност два пъти обжалваха. Те някакви 500 милиона май четох, че връща. И третия път не внесеха обжалване, мина тридневния срок и има нов управителен съвет на автомагистрали. Той там държавно ли? Проблема е, че дето раздаваха аванси без възможност тази фирма, нали, по някакъв начин да си изпълни работата. Окачествяваха работата им като какво беше фирмено робство, защото, нали, един вид ти печелиш проекта и моментално 100% от работата е раздаваш на подспълнители, защото нямаш възможности, но пък що спечелил проекта, не съм сигурен. И оттам нататък ти вече изнудваш, нали, ти ще кажеш кой ще ги прави, колко ще му плащаш. И че тия готините от автомагистрали имат, точно не знам дали се виждал, значи в сградата, нали, сега при новото ръководство вече отиват, могат да влядат, да видят какво става там. И имат стая за първа помощ. Онова с голямото лигво издете нашите шкафчета. Това е стата за... Автомагистрали, има стая за първа сексуална помощ, написаха от Бърт БГ, че... Това са глупости. Държавно дружество автомагистрали се обзавива стая за първа помощ в административната си сграда. Стаята за първа помощ забележи на седмия етаж. На последния, пред кабинета на директора. С червена лампа, да свети. Обаче липсва задължителен шкаф за медикаменти и превързовъчни материали. Няма дори един бинт. За сметка, това стаята оборудвана с всички атрибути на квартира за интимни срещи. Двоен креват, санитарен възел с душ за воден масаж и инсталация за подмиване към туалетния шкаф. Така нареченото биде. В гардероба дори шкаф има напитки и кутия с шоколадови момони. Да. Вътре снимките мега цветущи, човек. Много готино. И като обзаведено като мини-бар, нали? Водички, колички, аперативчи, нови чаршавчета, възглавнички, нали? Ако на някой много му стане лошо, разбираш. Не? И да хапва шоколадови бомбони да му се вдигне кръвната захара. Те кръв ли даряват там вече?
Пък знаеш, някой мацка му и да му изпива кръвчицата. Гледай бе, човек. Обаче в същото, време двоето легло е някакво като от ефтин хотел. Бабо, пълна карикатура, човек. Мазни ти изроди. Душкавината. Душкавината, водния масаж и бати пичовите. Значи народа му е къса паметта. Това е това. Какво да си направиш така стая? Можеш бе, всичко е разрешено. Значи той нещо, ако беше в... Значи имаше един случай в Австрия, бяха фанали някакъв кмета на Виена ли беше, някакъв министър, някакъв... Ама по-ниско ниво ли заместник министър? Ползвал си бил служебната кола два пъти, ери кога си не бил сплатил, че бил е ползвал да отиде до вилата. Това са... Оставката и замина с тръпката. Човек... Гледах предаване преди няколко дни. Заместник. Значи, ако тръгнем да обясняваме, да. Заместник министър на околната среда в Швеция купува на мъжа си и на детето си със служебната карта подаръци на стойност 240 евро за съпруга и за детето й и за майка й с картата. Да. И? Но ставка. Тя не може да харчи държавните пари по този начин. 240 евро, човек. Ти в ония стандартна живота, тя сигурно ми взимава по една бутилка там водка или уиски, или там по една пришна играчка и това е... Нали, да не говорим, нали, че при нас не той знам, не е сел, което го има. Аз доколкото четох, Австрия, цяла Австрия там за министерския съвет има 7 служебни автомобила. Бе, ви сега, аз точно ще кажа, вие ми цитирате страни, където депутати и министри ходят с колело на работа, хора. Ма ако искат да ходят с личната си кола. А пък тук един депутат, като се пробва и му казаха, че уронва престижа на министерски съвет ли беше или народно събрание? На парламент. Дед му забраниха да го паркира отпреди. Вътре не може и отпреди не може, то отпреди го заключва. Да, дето хората коментирали, че какъвто е било автосалон в центъра на София, всички гангстерско събрание ли имало, кое било? Автомагистрали е в епицентъра на огромен скандал с разследване на държавни средства, строежа на пътчета на тъмно значи там авансовите плащания бяха 100% на участъци, които нямаха разрешително за строеж дори. На фона на тези стотици милиона обзавеждане застава за първа сексуална помощ е скромно необходимо. Е, пак задавам въпроса, прокуратурата нещо казва ли по въпрос? Не, нали? Какво казва за тази стая, човек? Медицинска помощ трябва да има. Ма не за стаята, за другите работи, бе. Е, ти сега тръгна като гербадже. Той това вика. Сега ви приказвате, няма едно обвинение. Ние ако бяхме виновни. Ето, нещо, това е истината, че няма обвинение. Той, значи не е направил никакво престъпление. Това е истината. Това е същия човек, който казва, те са от служебното правителство, нямат право да правят такива работи. Те трябва само единствено да направят честни избори. А пък още държавата да продължи на автопилот по същия начин. Те само са... Какво? Нямат друга работа там. Кой ги е избирал? Като говорим за кадрите на ГЕРБ, да ти покажа една статия тук. Така, докато сме в пауза, на няколко места видях снимки и статии. Той е служебният министър на културата Минеков. Човека се движи с тролейчето и с метрото и няма никакви проблеми. Значи има и нормални хора, които могат да вземат такива длъжности. А този е бил началник криминален сектор по ДМВР, Бургас. Има един готин канал на едно чиче от Стара Загора, дето е журналист дълги години. И сега в момента много солития. Един гербаджеония. Как се казваше от комисията на Манолова, ред ходеше да приказва в защита на гербаджа? Парламентарна комисия. Председателката на комисията не ме поглежда. Аз стигам ръка половин час. Вие лъжете. Сещаш ли се? Знам, аз следях на живо там тази комисия на Майя Манолова. Той такъв им се караше, опитваше да им прекъсва, да им наруши реда на това, а той се държеше като някакъв преден чубанин, да. Ужасен, ужасен. Сега има един канал, му се казва Обществен враг номер едно. И човека, просто го познаваш от този Манев от Стара Загора. И обяснява как знае Манев от както още е бил такъв селска мутричка. Да, още както е пазил циганите на гарата да фърлят зарове и да джобят туристите и такива неща. И той като е бил ченги, пък той всъщност е щангист. Просто е завършил спортното.
След това изкарва някакъв курс, че го правят чинги, че го уволняват там дисциплинарно, че после го правят охрана, пак полицейска някаква, пак уволнен дисциплинарно и цялата спекулация и целият майтап е, че го оценят, че е бил любовник на тая бившата кандидат президентка от ГЕРБ. Она. Цецка. Цецка. Тя има любовник. И от тогава той се бил издигнал. Много е смешно. Като сега много тъщо, то човек твърди, че от години безумен терор с опити за палежи на дома му, палежи на колата му, някакви такива. Е, такива работи в България не се случват. О, какво, що? Освен при битови свари, както казахме преди известни няколко предавания, дето върли. Е, той качва кадри, как са му замервали къща с молотове. Е, той как, сигурно, защото не е върнал някой колеловец, човек. Журналист ли? Да. Иначе много цветош с тиранти на черепи, такива тениски на Сталин и Ленин. Много е, смисъл, готин е. Честен враг номер е много готин, 8000 сабскрайбъра, един от интересните канали. Не, трябва да има такива хора да разказват. Не знам, аз съм в шок да е любовник на Цецка, човек. Е, шока е. Гледай сега. Значи, като се жертваш, се издигаш. Цецка не е възприема се жена. Ти за такава жена да си любовник, човек. И това се иска здрава воля и психика, то това да не е... Да, обаче, виж сега, всичко се е според цената. Депутатско място, Цецка. Да. Колко струва? Значи няма депутатско. Пътя нагоре... Съм, да. Че брак, колко млади момичета съм виждал с бащици или с чучов, дето обикаля там с новите коли. Така че... А, гледайте. Такива ги има много, да. Нещо някой не може да списа слон, примерно. Женски слон. И дава 100 пъти, отрязал едно време, защото тя, нали, шегуваха с нея и Бойко направи коментар, някаква изцепка по темата за това колко красива жена е госпожа Цецка. И много смешно, аз го бях забравил това. Сега може да не е най-красивата, някакви такива и те го пускат в някакво предизборно BTV там и взимат интервю и тя ми... Той всъщност, ако се заслушате в господин Борисов и са гъни някаква и са чуди какво да обяснява за глупости и цепките, много е смешно, човек. Много е смешно. Ние, той не трябва да е ръководител на партия. Този човек трябва да пази някой паркинг. В смисъл, той за тая работа не става. Абе, никой друг не може да я свърши тая работа. В смисъл, и на него му е голяма хапка, нали сега твърдят, че и той е поставен там. Ама той е ясно, че е поставен, ама не трябва да е на такава позиция. Примерно Фандъкова, нали, пак е, виж кадър от това, много хубав изказ има. Нали, предполагам, че краде като разправя тя, но... В смисъл, когато дава интервюта, когато говори прес конференции, точно няма с него. Аз съм впечатлен, че е специалист Фандъкова. Не, те има много специалисти по грене, но той не може с цял на мускули да изкара това нещо. Но е готино, защото пък най-сериозните ситуации са, когато той на тия специалисти ми викаш, ходиш като глашатай и още един път да ме накара жука да вдигна кръвно преди министерски съвет да види тогава какво. Много готино. Но Макефиш, като ти е задал, ги беше заплашен, че подава оставка и всички ти седяха на една прес конференция. Работа горя ли? Кажете, дед беше наредил най-че била кърджалиска, кога беше. Да, кърджалиски мърдж. Той на тия специалисти им прави... Просто кърджалиска под КП, по-известна като ПКП. Направо. Седят всичките клетки, са навели глави, че он е зал на биаканчета. Да, и не искам тук цензура, смисъл министър. Председателя ни го казва това нещо с повече уважение към опозицията. Добре, аз винаги се чудя, първо добрата или първо лошата новина. Хора, кажете в коментарите, пишете как ги предпочитате. Аз предпочитам първо хубавата. Първо хубавата, нали? Първо лошата е много хард, много в емоциите идва първо лошата. До сега бяха хвинове, неутрални. Ами, сравнение с това, което следва. И какво следва? Първо хубавата, добре. Каква новина си качува тоже? Дай, заинтригува нас нещо моята, от седмица. Моята втора новина, която бях публикувал, аз както ти казах по-рано, днес ще качвам само хубави позитивни новини. Да. В Словакия беше извършен първия официален полет такъв тестови на автомобил-самолет. Като натисниш едно копче, на автомобила му се валят разни крила и спойлери, развиват 300 км в час, издига се във въздуха. И... Чакай се, по време на летеш? Не, както си в колата, натискаш копчето, отварят се крилата и за някакъв спойлер отзаде, засилваше по правата и колата излита. Изминал е
за 35 минути, мисля, че 70 км или 80 ще излъжа, като се оказа, че това е първият официален тестови полет, а преди него има около 120, които са просто опити, които, нали, да изследват как върви автомобила във въздуха. И до такава степен била подобрена системата, че се очаквало в рамките на няколко години всичко да бъде патентовано и този автомобил свободно да може в полет да преминава около 1000 км. Прекрасно. Доколко малко като на такси 2, ако си ги спомняш, ония тигър, където искаш копчето. Да, да, мисля, че имаше и в... Оказа се, че на Бързи ярост не съм гледал почти всички епизоди, не мога повярвам. Това са... Не знам, това е интересно на такова, но... За харва. Аз, доколкото съм запознат по темата, специално не за тази фирма и този прототип. А това в какъв смисъл го казваш? Но с други прототипи, до които съм го гледал, не, това нещо е изключително неекономически съобразно. Това е, това е... И никой не мога го позволи, защото ти нямаш въздушен контрол, който да мога да определи това, да, движение във въздуха. И чакай малко, как ще дебнат храстите ти отдолу ли ще дебнат? Това е като позитивна новина, ето че виж в някакъв такъв план след 10 години, примерно, това нещо може да бъде... Никакъв шанс. Пътищата ни както бяха преди 100 години, в момента са по същия начин. Поне във възраждането, и че няма... Нали, самолети, да, ама преди 100 крила... години тук не е имало ток, вода, телефон, а пък след 100 години вече и паветата се, имаме... И плюс, се стоят. Плюс това, това нещо гори мега много, човека не мога да лети на ток. Така че поради същата причина, според мен, няма бъдеще. Казаха 1000 км, че така, добре, да на може газ ще лети. Да, да, ще лети на газ. Това трябва половината от това средство летателно да е само резервуар човек, за да лети 1000 км. Защото ти нямаш турбина, която е фактически много ефективна. Много, що? Много. Кого нямаш? Виж, използваш пропелер. Хората са летяли преди турбините, са ползвали пропелер. Абе, щом сега перка е минал 70-80 км. Абсурд да ползва перка това нещо. Как? С перки ли или с как е? Не, с крила и отзаде на гърба има едно колкът на Формула 1, П-образно. Да. А с какво го задвижва? С какво го задвижва? Няма да е с реактивен двигател, повярвай. Ми, отвори стадията, не знам. Нямаме представа. Сложил ли си линк? Да, да, сложил съм линк. Пропелер. Гаранция. Мисля, че в BTV сложил съм го, бе, човек. Просто погледни малко по-надолу, защото твоите букви са малко по-едри и е паднало може би един-два реда надолу. Самолет в Словакия. BTV новините? Може би BTV го гледа, го такова, да. Ти гледаш BTV? Не, аз телевизия не гледам, ама... Това ли? И след време само ще отворя черната кутия, някой такъв ще има някой бургаски бегевика на трета копорай. Има много такива разработки, човек. Това нещо не може да го контролираш, дали няма се забил утре в някоя сграда. Не може да извършваш, в смисъл, светофари, не може да сложиш в небето. Е. Кой разрешава къде да летиш? Скъпо е като изработка, скъпо е като конструкция. Това нещо за 1000 км ще струва сигурно... Майк си баща. Има малки пътнически самолети, сигурно три пъти по-евтини са от това нещо. Е, като това, което лети пред него. А, спирка ли е? Ма перка отзади, хора, да, перка. Да, реално няма къде сложиш двигател, ама... Втори ми са готия новина, че виж, и то говорим за държава като Словакия, където принцип, нали, там комунизъм, такива едно време ще няма не е много... Не, такова нещо, значи руснаците са правили като проект, съм го гледал преди втората стома. Ай, пак руснаците, твоята руска жилка да, сета води нататък. Ама там съм го чел, със сигурност имало е разработки на американците. Не е такова? Има, гледал съм много такива прототипи, да. Нали? Много е гадно, но за жалост. Въпросът е, че това за масово производство, може би ако произведеш 1 милион бройки от това нещо, цената му ще паде много, много драстично. Не, и ти в момента тук на двор на, как да кажем, дворазмерен ли път ли, как са воля, нали, когато се движи само в една повърхност. Така. Не може да се опреш, пак смятай нали... Просто масово, идеята е, че да, горе трябва да изведнъж нали, хикс, игрек, зет, като влежи в... Ти човек, аз оня ден карам, един масичей тук на трапезица, направо от дясна лента влиза в лява, на средата на кръговото, после пак излиза от дясна. Тоест човек, ако го пуснеш във въздуха, да лети стои нещо, той ще свали пет. Там не е просто да огънеш, нали, във въздуха. За България първата лека да кола, бъде... самолет, извърши международен полет. Не вярвам да е първата подобна разработка, защото аз съм гледал за много други такива, но отдолу перефразират BTV. Първата лека кола, самолет, извърши първия с международен полет 85 км. Така... Air Car полетя 35 минути, има
над 140 успешни полета. По-масови. 300 конски сили. Може да се трансформира от автомобил в самолет за 3 минути. Според мен е по-масовото и по-лесно, което е тези... до 1000 км. 300 км в час. Масово. Но да, то вероятно излита при много по-ниска скорост. Особено на омазен свърх автомобили вдига 300 км в час. Не вярвам да... По-лесно е според мен, че стане с уния раници, дето ги произвеждат вече масово, където се закача на той, стъпваш, излиташ нагоре. Защото, де да знам, разбираш, има... Това е много регулиран бранш и ако всеки мога да натъпче вътре това с тротило и да го засиля на някъде, не съм много сигурен как... Ма как ще им дадеш самолет, бе? Ти да, да, добре, ако искате да се върни малко в родната действителност, сам си имам много големи притеснения и въпрос към вас. Да, казвай, да. От 1 януари 24-та година приемам еврото. Много яко. То не се знае. Коментирали сме го с теб, аз не съм запознат. Ще се информирам и ще таковаме. Добре. И ще коментираме. Искам да ви разбера, вие какво мислите по това въпрос? За момента нямам информирано мнение. На първо четене смятам, че това ще ни даде коридори към ефтино и стабилно финансиране. В смисъл, кредитни рейтинги. Не. Е, добре, добре, не мога да то оборя с ясни цифри. Какво мислите? Аз мисля, че само цените са дигнат нагоре, както всички останали страни, където са приели еврото. И ще стане една скъпа държава за туи. За живеене. Плюс той това е загуба. Точно си много прецен. Загуба, аз съм чувал друг път, не е, че аз съм много прецен, да. Абсолютно загуба на суверенитет, от както да го гледаш. Не, мен това суверенитета не ме прецен. Един от стълбовете на суверенитет са, едното е, нали, монетарната система, второто е военната система, третото е, нали, съдебна система и изпълнителна власт. И ние вече никаква държава не сме. Той нещо като... Изпълнителна власт, Магнитски е изпълнителна власт над нашата. Така. Европейското законодателство е законодателна власт над нашата. Ми, значи ние държава нямаме. Това е реалността. Валута нямаме, но това е един символ в крайна сметка, защото ти откакто си във валутен борд и такова нещо няма. Да, по принцип парите не са народната ни в банка, да, народната ни банка е под ясни регулации от Международен валутен фонд и армата сме в НАТО. Армия трябва да го зарежем това, ама... Как да го зарежем? То войни са воят постоянно, как да го зарежеш? Добре, че се изтеглихме от Афганистан, ама... О, там ще коментираме или няма коментираме? Какво да коментираме, човек? Той е последната, поредната държавица, където американците прецакаха всички и стръгнаха и ги оставиха с операция. Не са стръгнали. Ти ще видиш, че те първо ще наливат още хора. И виж, че почнаха... Ти каза, че Северен поток ве не аз. Случи, той се случи. Аз имах, не съм казал, че няма случай, казах, че имах притеснение, че е възможно да се случи. Ще ги оставят афганистанците да се оправят сами. С кое отношение ще оставят? Значи, той след като Байден каза, че се изтеглят, вече масирано бомбандират. Ма те бомбандират и Сирия, но това не значи, че не са изтегли почти изцяло от там. Почти изцяло. Знаеш какво означава почти изцяло? Трансформираме бройките си на окупаторство от официални военни в паравоенни, които реално те не са официални американски войници и не отговарят на същите закони. Значи... И съответно ти, ако искаш да ги обвиниш в каквито и да е нарушения на международни закони, не можеш. Защото ходи ги съди, те са подизпълнител, щати вече не са пряко принцип, отговорни за тях, за тях и техните престъпления. Тая система е измислена преди векове с наемниците и се е доказвала като не много печеливша. Защото по принцип хората за пари убиват, но за пари не умират. Супер, и няма когато проблем. Този наемник, така или иначе, той е прати... военен бранш, който твърдят някои хора, да, че контролира реално там дълбоката държава и военния бранш, който така, еми то това е идеята, ти да пуснеш финансите през частници и по този начин хоп да си прибереш паричките. То, нали, то не е въпроса да е ефективно. Пак, ясно, пак те си умират за каузата. Дали ще са американски войници или наемници, какво значение има? Има значение, защото по принцип наборната войска по-лесно може да е, по-удачно може да използваш. Колко наемника... Какво каши... означава удачно? Искам да ти разбера мисълта. Искрен съм. Какво имаш предвид? Удачно, не те критикувам. Наемника искрен... е на заплата, в момента в който види зор, набива чоколата и изчезва. А когато настанат тежки финансови проблеми, който плати повече, той ги такова. Значи преди векове се е случвалото нещо, един я плаща, не е стабилно, смисъл като... Как да не е стабилно? Те разпръсват се и... Те нямат никакъв проблем с наемането на... Имат много сериозен проблем американците с наемането на кадри, между другото. Те имат
Военни, колкото всички останали взети примерно, заедно, бе, човек. Тия с наемници. Какъв им е проблема, като имат... Наемника е много удачен да го сложиш е тук на компютъра и да управлява дрон и да убива хората с дрона. Но да го навреш в градски условия, да води тежки боеве и да има опасност да му отрежат главата е там, такъв шанс няма. Става просто за пари, аз не мога да и ги надъхва. Ти за пари ще отидеш да умреш ли? Хората хорят, бе. Кои са тия хора? Всички тия деца в Афганистан, Ирак. Ма ти въпросът дори не е до умиране, въпреки че... Е как не е да умреш, ти отидеш да воюваш, как смисъл, нормално е да умреш? Или не е нормално? Еми да, ма там пеят песни, правят холивудски филми за тия... Така нататък. Ма, ясно, ма ти умираш. Ми да, ма ти плащат. Ти си отил пари да ваеш. Целта ти не е да отидеш да умреш. Точно така, излиза ония пари. От Талибана вика, Аллах е с мен и отива срещу тебе. Как? Така е, ма ти хорят. Въпреки това хорят. Да, ти медали, готино е бе човек. Ми запиши се в американската армия, какво ти кажа. Точко, кажи нещо. Мен не ме е до записване. Аз твърдя, че там са едни военно престъпници. Това е окупация незаконна и война незаконна. Незаконна е, да. Но така или иначе хората са там. Хората са там, по време на демократите, които уж играят антивоенни, вчера го говорихме, Обама има 100 000 бройки калпака в Афганистан. Така че, смисъл... Защо напускат? Да ти кажа ли аз защо напускат? Не напускат и няма да напуснат, бе човек. Нали напускат. Искаш да се фаним тук, бас, че няма напуснат. Срока е ме, Байден каза 11 септември, последния човек ще излезе там. Ще ги изтласкат. До края на годината. Добре, аз предлагам 11 така. Септември, махнали ли са от там? Ако до края на годината американ... В Кабул има примерно една сграда с военни и той е присъствие. Аз викам, нашите хора са ще престъпници, са участници. И дългия вика, ама те там само миротворци и поддържаш персонал. Абе, ние имаме военни там, бе, хора. Много ме забавлява как... Айде да пращаме поддържаш персонал в Русия, бе. Е, така в Москва малко поддържаш персонал НАТО да пратиш. Що ме досва ти сега? Ще ме бъд мамата. Абсолютно съм съгласен с тебе. Поддържаш персонал, ама те били лекичко в Кабул. Що ме досваш, човек? Загласен съм с тебе, защото примерно ако тези наемници ги пратиш в Русия да вършат някакви работи, утре руснаците ти сипят 3 тона с бомби тук, примерно в София. Ти иди обяснява, че един е отчел да вари пърпък, другите няма ли нищо общо. Те някакви бомбардират. Не ли видя с великобританския кораб в Черноморека му случи? Последната седмица и ти ми казваш, ма те имат лекичко там, лекичко. Ма те били просто, наемници си били просто за дронове. Масирано бомбардиране. На мирно население, на жилищни квартали. Това е проблема. Ма те били само наемници за дронове. Но... И караш ме да се изпотявам сега тук, човек. Не, бе, истината е, че ти не мой наемник да го пратиш град да воюва в тая война, която се води в Афганистан. Ма се случва. И те не печелят. Какво значи са включили? Ние взеха 80% от територията на Афганистан. Ти нямаш как да спечелиш. Аз ти подкрепям американците. Ти нямаш как да спечелиш, бе, човек. Ние знаем твоите по-руски настроения. Аз ти говоря да, по-руски. Никой от будилник или 53-ти ни сабскайбър не се притеснява, че ти се пръва американски. Ей, за това прямо Китай са с много, китайците са с много силна армия, защото е набор на човек. И по принцип в Китай не може да се издигнеш някъде нагоре, без да минеш в армията, да си отслужиш ери кво си и това са води един плюс нагоре. Не знам дали знаеш. Не мога да разбера как трябва да ми я кажи, бе, Тоше, формулирай баса тук, че малко взеха да изтиват емоциите. Аз не мога да разбера, на 11 септември ще има ли натовски сили в Афганистан, да и както беше обещано преди няколко месеца и да ни... от новия демократ. Служете го до края на годината, да не е баш до изнесено. До края на годината, защото ти ще да. Ми кажеш, казаха 11 септември. В посолство са заключили и зато и заводи присъствие, да, примерно. Да. А добре. Пак ти ги бесят през той време покрай посолството. Аз го виждам, да, да. Някаква бутилка водка или уиски и до края на годината са следи щати дали ще се изтеглят или не. И какво стана с тези учения в Черноморе? Ние там участваме. Да, да, аз точно това ви дадах за пример, където руснаци обстрелваха кораб на Великобритания, защото... Кара, от начало никой нищо не е обстрелвал. Да, да, ама после... Нямаше обстрелване, не бяха в техни води и изведнъж изкочиха записи от насякъде. Той ми напомня, как им бяха пуснали сирените. Това е едно ми напомня, брат ми отива на дискотека, един приятел ми казва, брат ти нещо закачва едно момиче и взяли шамарите. И да го питам, брат, но какво стана? Не, нищо не е станало, нищо не е станало. И после му клипове как го шамаросват. И такова. И всъщност, кадри, да, в крайна сметка, там тяхното Министерство на външните работи излезе с остра реакция, че срещу такива миротворчески кораби не би следвало да има обстрелване и веднага руската дипломация отговаря. Вие още един път влезте на нашата територия, ние ще ви отговорим по същия начин, да си знаете. По принцип, нашите той нещо трябва да го осъдят много сериозно, защото ние в Черно море сме фронтова линия. Защото ако стане някаква каша, ще го отнесем на първо място ние и Румъния.
Направо ние Румъния и Украйна сме трите държави, които Украина, така... Украина още никой не е бруз, те не са в НАТО, те ще ги изгазят при въобще бри да се разбрали. Въпросът е какво се случи с... Гледай сега, след 3 дена американски бомбандировач влезе в... американски от най... тежките военни кораби, тия разрушител влезе в Черно море, и? Да са включи към ученията. И? И просто ти казвам, хората се включват, продължават значи, време... Те да влязат там в руските води. Значи Великобритания много се надценява в цялата ситуация, защото преди... Нали, аз знаеш, че се интересувам от история. Преди години имаше един сблъсък с една сравнително не много силна държава, като Аржентина, и англичаните понесаха доста сериозни проблеми там. Говоря с потопени кораби. Ети тогава аржентинците помнят, че ги изсипаха. Това съм го чел. Единствено след нали, преговоря на Франция, защото Франция зареждаха с боеприпаси. Нали, смисъл, Това си го спомня, това съм го чел. Спират доставката на противокорабни ракети и т.н. Нали, а пък Аржентина спрямо Русия няма нищо общо. И за... тук се правят някакви каши, се забъркват, които... Нашите, не знам как реагираха на тях. В смисъл, какво казах? Ние нямаме отношение. Нямаме отношение, нали? Как бе, те са ни партньори, ако е трябвало да имаме някакво мнение, нашето мнение е, че... На същия принцип, не, в смисъл, той не е правилно, защото на същия принцип руснаците могат да влязат в Гибралтар. Не знам дали знаеш, но там е спорна, испанска, английска територия, да кажат, ние ги признаваме нали, правата на англичаните над Гибралтар или, примерно, в същия Малдивски остров, където Аржентина спореха с Англия. Значи, като си толкова снаврям в кашите, между другото гледах някакво предаване за Канада, че събаряха някакви статуи на кралица Виктория. О, това го видях аз, два паметника са борили на... Вика, скочих ти от едното. Ние, смисъл, че Великобритания има някакви проблеми. Защо се навирава в Крим? Молец са... концентрирайте се, да ни скачаме към Канада и паметници. Аз само споделям, че той това, което го разказа, аз съм го чил. Имам да говоря за Канада много, ако искате. Ние имат някакви вътрешни проблеми, защо нашите трябваше да са... А Русия нямат вътрешни проблеми. Русия преместиха Крим към кораба ли? Кво направиха? Аз не можа да разбера. Русия се премести в Крим. Чети история малко. По принцип, сега ще обясня каква е ситуацията, нали? Изключвам Кримския полуостров, да. Какъв му е статус? Ердоган утре да не ми каже да чета сега, история, като слушай, премести в България. Когато Кримското ханство мина към Руската империя преди много години... Поне се концентрираме на темата, нали? Да отидем в Канада сега. Сега ще кажа. Нали, основания град Севастопол, който винаги е бил с специфичен статут и е бил на централно подчинение на императора или императрицата. В смисъл, има както столицата, примерно, този град е бил със специален статут, независимо кой го контролира като губернатор и т.н. Когато бил прехвърлен, Хрущов прехвърля Кримския полуостров чисто административно към Украинската съветска социалистическа република, Севастопол пак остана с особен статут на централно подчинение на Москва. Така, кога се случва това нещо? 56-та година, мисля, че е. И винаги Севастопол е бил със специален статут. Значи варианта да излядат руснаци от там... Според кого това нещо? Как... Откакто Крим е бил руски. Варианта е от 1000 години, примерно. Там от 500 на 700 години. Според Русия? Не знам, според международни тип. Да, добре. Договори. Добре. Нали, там са били, имало е Кримско ханство, което е било васално на на Османската империя, разписват се договори, минава Кримското ханство на пряко подчинение на Руската империя. Сега трябва да четем назад историята, да видим кой на кого. Нали. Не ви разкажеш ми нещо, аз не знам по темата. Севастопол е бил със специфичен статут. Това, че Кримския полуостров е минава към Украина, не значи, че Севастопол минава към Украина. Аз те разбрах. Ти разбра ли ме? Аз не съм сигурен как функционира това нещо. Това е това се води стратегически обект и няма значение. Както Гибралтар. Всичко около Гибралтар може да е испанско. Гибралтар са решили, че е на Великобритания и никой не може да бърника там. Така, да. Разбрах. Ако е аналогично, разбрам. В случая, английския кораб дори на записите, когато капитана казваше, пригответе се, влизаме в руски води. Той ли твърди, влизаме в украински води. Капитана казва, а после тези документи къде ги намериха? На спирката, а какви са честни? Да. Значи вика, той издиеш, че става само в България. Значи дори там излиза... Какви документи? Всичките планове, които предварително са били разписани, че те си плавали покрай там и изведнъж са решили да минат от тук. То е било разписано примерно 3 месеца напред. Е, не ви глупости. Да бе, това си е измислена провокация някаква. Естествено, кой го вярва обратното.
Така е. И сега като сте влезли във водите, да. Въпросът е, че игра на котка и мишка, докато някой се обърка, сега ако го оцелят, докато предупредително, което пак е трудно става случайно такива работи, но сега ако но той наистина го е ударят, там ще има сериозни преговори и известно време ще чуем какво става. Сериозни, смисъл са сериозни за кого? Ми дори за най-интересното нашия, беше, бих се притеснил, ако ударят военен кораб английски в Черноморечие. Сериозно бих се притеснил. Потопен ли е в териториални руски води? Много сериозно бих се притеснил. При положение, че преди това е бил предупреден и т.н. Ми... Най-интересно, че... Бих стегнал багажа. Да стегнеш, за къде ще бягаш? Турция? Няма. При Бойко. Всичките се направиха на ощипане. Франция, Германия... Ще гледам в YouTube клипчета как се разгубява калашник. Американците, между другите, казаха, че какво е станало, нищо не е станало. Предполагам, че са техните партньори. Останах впечатление, че Великобритания, освен нали, тя с прибалтийските тигри и Полша, май други не ги подкрепиха. Ми, дано нищо да не става. Не, това са две ядрени държави, не е нормално да се случват такива неща в Черноморие. Въобще повече не трябва да се допуска. Еми, идеята на това да са ядрени държави е, нали, това, че нямаш възможност да правиш грешка, защото всяка една от двете страни може да зачисти света. Нали, да твърдим, че ще бъде нормално, примерно, Руската федерация и Китай да правят военни учения в Ла-Манша срещу Лондон, примерно, там не знам кой град се пада. Да. Това ми е аргумента, когато ми кажат някои емисии, някъде трябва НАТО да правят учения, къде трябваше да им ги Тихо правят учения. Тихо океан да правят, където да правят. Да, на всяка е човек си. Или там, където беше в Нова Зеландия, където падат обикновено ракетите на космическите кораби, да падат ги правят там, какво? Да. Ми... Не, в Черно море. Случайно. Така. Да, в руски води. Къде да ги правим, бе, сега? Къде да ги правим, наистина? А пък, викам, добре бе, щатите правят в мексиканския, руснаците правят в мексиканския залив. Е, далеч им е. Ама на американците ме близко Черно. Или на Великобритания, къде е Великобритания? Чух такива доводи. Аз съм сигурен даже от кой си ги чул такива. Аз такива нелепи неща... Чух такива доводи, не знам. Значи, нали, доводи аз искам такива... да го говоря наистина с някой значи... тежко и силно проатлантически ориентиран, да дойде да заповяда будилники, трибуна, която може да... Аз съм тежко проатлантически ориентиран, да. Нямаш отговор или... За кой няма отговор? Да за това... Учението. За това как може и дали е целесообразно и поради каква необходимост НАТО прави такива тежки учения вече. Колко станаха бе? Втори месец ли става в Черноморие? Аз това го казвах и преди, казвам го и сега. В момента се свири по една тънка струна да се провокира Китай или Русия или двете на тандем, за да можем да си намерим причина ни да започнем по-сериозни военни действия. Това е. Добре де, хубаво. С японците тогава да отидат да правят, защото казваш Китай, аз не съм забелязал такова нещо, да ходят да правят в Японско море учения защото... пред на китайците. Що? Не се случва такова нещо. Там пак ще е пръчка работа. Там направо човек, не знам сигурен. Ама аз мисля, че такова нещо не се прави. Да, защото... Защото казваш срещу Китай по какъв аз подобни направления не съм видял действия. Ами в момента към Китай няма толкова военна, е колкото е економическа. Да, просто защото подходите са различни. Разни Русия санкции, е економическо разни... джудже, а пък е военен гигант, а пък Китай е обратно. Той е економически гигант, пък военно джудже. И просто с... Не, съм съгласен сега. Виж какво направиха. Забраняват Huawei, някакви национализираха TikTok. За една седмица им казаха, няма прави тук бизнес в щатите, някой ги изкупи за без пари. Това какви работи са, човек. И сега TikTok, някакви на европейското главния спонсор, брат. Знаеш какво смешно нещо видях. Чай да се опитам да го намеря. Някакво хиперякото изобретение, ако го намеря, ще го кача и тук. Представи си колко нанометра беше един сперматозоид. И да. Това нещо е представлява една като спирала, пружина, която се върти, по този начин се задвижва и ускорява. И това нещо се намества, намира сперматозоид от към опашката и го намира и го имплантира директно в яйцеклетката, човек. И по този начин нали, примерно мъж, който има проблеми такива бавни сперматозоиди, или как говорят на български, и повишава заплождането многократно. И те сега казват... хубави, какво ще стане от тия хора, защото това са, това,
това е бъг в еволюцията. Ти имаш някой с генетични проблеми, който му се дава шанс да зачева, нали? Какво ще става с тия хора? Били стали тиктокъри? Клетки, гавричета. То много интересно. Вътре в статията пълни скандали, нали? Защото това пък сега... някои твърдят, чакай, някои твърдят, че това няма нищо общо с генетични проблеми. Нали, едни ти казват, ай, ви са мести много стабилно, защото това е. Има някакъв проблем, който природата е казала, явно там не трябва да се случва оплождане и изведнъж ще вземаш да го бъгаш това нещо. Но и както виждаш, педерасти се борят да имат децата и че ако вземем да гледаме тъй, не ли тъй? Ай, искам да въпитам, вие видяхте ли покрай сега? Покрай кръводарянето, знаеш какво видях? Че като каза сега за хомосексуалистите, видях, че в Англия, ако не се бъркам, или Ирландия, тук този месец, не миналия, защото вече нали сме юли, за първ път разрешиха на хомосексуалистите да дават, да даряват кръв. Било е забранено. Може да е заразно, зато и са го хомосексуалистите по... не бе, ти удали си... Те като ти вземат кръв, значи кръвта ти се праща в определена лаборатория, вкарват се някакви химикали, за да се пречисти, оттам се замразява, добавят се някакви плазми, за да я изчистят и тя фактически тя става като обработен продукт и фактически твоята кръв като я дадеш... Дели са на кръвна плазма... Твоята кръв след като я дадеш, тя е годна за експлоатация след 40 дни. Ти реално твоята кръв не я вземат да я вложат веднага в на някого. Не, просто греши, твоята кръв, твоята кръв замества нечия друга, която в момента се обработва. Дели са на три кръвта, като я дариш. Тя е в кръвния център специално, при нас за Бургас и Стара Загора. И оттам се дели на три неща. Кръвна плазма и още две, които забрах. Минали път споменах едното, ако виж. И трите моментално мога да използваш, дори едно от тях, и той те и трите имат драстично различен срок на годност. Едното има само около една седмица. Това са. Мисля, че най-малката част, което е, не е съединителната течност, която е кръвната плазма, не са и там други частици. Те имат, мисля, че под седмица срок на годност. Кръвната плазма май имаше най-много към година и другото има към 40 дни, както ти казвам. На мен докторката това ми обясняваш, аз защото като там винаги я разпитвам да ми каже какво се случва, какво се прави, какъв е пътя, как ще стигне това онова. И? Ми, да казвам ти какво ми е казал сега. Тя вярно е, че при мен докторките всеки път различно нещо казват, но ти с три телефона ли си, бе? Да. Бах ти, директора майно. Амжото им да върши служебна работа. Ма какво служебна работа? Не да си им карата, стария. Мере, ми ти сега като имаш на всеки телефон по две карти, ти са шест карти на време. Мама карта, бе. Ще да въпитам, вие сега разбрахте ли, че Европейската комисия е пуснала документ, в който казва, че ако се вакцинирал с китайската или руската вакцина, се едно, че не се вакцинирал и въобще не се брои, не се счита и няма го зачитат. Това не е правилно. Да, няма тъй са го направили. И ми после вика, че хората не се вакцинират. Ей, гербаджия. Да, в това... Значи Албена, в Албена дава ли по 500 лева на персонала? На нашия персонала? Пазар няма китайска и руска ваксина. Ако са вакцинирал с тях, това нещо не се зачита в България. Това е точка. Това не е официално призната от Европейска здравна организация, съответно и от българската. Тази ваксина, така че какво искаш на среща срещу тази ваксина? Те другите не са минали всички процедури по каналния ред, са одобрени с... някакви, нали, както нашия отпускаш пари на автомагистрали, но преди. Са одобрени. Като да. Са вакцина, с не е одобрена вакцина, ако щеш да си... Ти искаш да отидеш на врачката в медиа рудник и да ти изкарат сертификат, че тя те е вакцинирала. Аз мога да си изкарам сертификат. Изкарай сертификат. Аз искам на мен да ми извадиш сертификат, че съм вакциниран. Добре. Айде. Айде. Обещавам, е така като Миша предния път за сертификата за кръводаряване, ще каже, ето... Аз имам и за вакцинацията. Ама не е тук по каналния ред. Не е underground. Какво значи? Да. Аз искам да кажа, че аз не е по каналния ред ли ще изкарам? Да. Мишо се набута тогава, като имаше, когато имаше само AstraZeneca и като нямаше Pfizer, нашия Зорлен се набута държавен служител да е в дени на изборите, да му е сложи хубавата вакцина, да е от баровците. Ние помним. Аз чак се вакциниран, както казах, с всяка една от ваксините.
Е, той и сега всеки един от вас има възможност, на палатките долу има Pfizer, като и газарите, ботокса, както казваш, отиди се да вакцинираш. И ботокса, и той казваше, аз тук бих се вакцинирал с всяка една вакцина. Ние с Pfizer неща с AstraZeneca. Нямам им доверие. Долу има Pfizer, бе, отиди. Къде има? Айде, кажи, къде има аз точно, че се вакцинирам. Стария капан. Палатката е почти срещу него. Mm-hmm. Там, нали, има вход за плажа, който е 10 метра в страни на входа за плажа. Имат всяка една. Имат Модерна, AstraZeneca, Pfizer. На тия жеги как са такова? С игла какво? Не е ли много грешни? Интересно, някакви хладилни чанти или нещо подобно? Имат си. А, имат си. Имат си. Пък и тя... Знаеш, който вкарва. Издържа от то дълбокия фризер, издържа и... Фризерът са долет. Два часа направо, ще им искам лични карти да им свалят данните, ако нещо ми се случи, после да, като Стоян Колев да взема едно голямо мачете и да ги търся. Тъй си го представям. Не знам, аз нямам доверие на тези. В Русия пък в продължение на 5 дни много висока смъртност... Делят кръвта на еритроцитен концентрат, прилага се за лечение на всички видове анемии. Прясно замразена плазма използва се за лечение на всички случаи на вроден или придобит дефицит на фактори на съсирването. И тромбоцитен концентрат. Какво ще има това с геовите, че има ли право да дарят кръв вече? Не бе, говорим какво се случва с кръвта. И тия три неща на кръвта ти я делят на три... Кръвния център моментално я делят на тия три неща и затова мога да се използва. Прилива са... Какво общо с геовите имат? Бях много потресен, че страна, която от 10 години или 15 има брак на геови, в страна, в която е позволено да осиновяват деца, не е позволено да даряват кръв, човек. Бях шокиран, разбираш. Е, ти така или иначе, преди да дариш кръв, ти минаваш разни изследвания и те ти казват, ставаш или не ставаш. Това нещо официално, нали, каквито и дебили да има. Въй... Един вид ти не можеш да познаеш коя е Мише, кръвта на хомосексуалиста. Като отидем, октомври, ноември месец, задаряваме кръв, ще кажем на лелята, че сме двама гейове, които живем, е забранено. За да видим какво ще кажеш. В това отношение всички, които им казват, те имат всякакви права, няма нужда да излизат там и да... Е, добре, извинявам се, значи... Ето, постигнаха право и могат да го даряват кръв. Могат да даряват кръв, ние сме да на... Да данъци и да гласуват. Ние сме една толерантна страна. Ма че България е сред много-много толерантни страни, ако трябва да сме обективни. Ясно пред микрофона да се чуи. Така де, но това става. Изобщо не знам какво ти е обяснявала Лилията. Или не си разбрал, или Лилията е била частачката там. Аз ти казвам, мен всеки път, като отидем на мен, ми разказват различни разкази. Различни. Аз до сега не съм чул нещо да се припокрива два или три пъти подред. Винаги е нещо различно, нещо ново, нещо иновативно. Да, виж. Аз ти казвам, вече и аз като човек. Те затова ми даха сертификат, бе, човек. Лелята, аз така обяснявам, лелята, да информирам. Аз ходя няколко пъти, лелята ми казва, идваш на гладно и на жадно направо тук. Последния път лелята ми казва, ти закуса ли, кафен си пи, нали? Викам ми, принцип, ама викам сега дойдох, викам, защото идвам да... Ма как ти трябва да хапнеш предвидеш? Направо и миска и дипломите. Направо човек ти казва, ма как така, викам аз, до сега ме убеждах ти в едно, днеска ми казваш противоположното, викам. Аз много странни неща съм чувал, впрочем. Марио като ходеше да даря кръв. И направо твърдеше, че това нещо се представи втората вълна 2020 година. Да. Отива там и викам, ма то всичко беше затворено тогава, ние нямахме право да ходим в морската. Да. И... Викам, че той работи ли кръвния център, нали, тук яко съмре. И направо, вика, да бе, вика, аз влизам без маска, жената ми казва, това е една измама. Няма такова нещо като COVID. И аз от един днешен си мисля, че той ме лъжи и просто с твоята и моята история за този кръвен център и все повече си мисля, че това шо е близко до истината. Значи, ако това нещо е казано там, човек... от болнично лице, здравно медицински работник. Сега като се замисля, като дарявах последния път кръв април месец, имаше хора вътре, които бяха без маска. Аз бях с през цялото време. И аз бях с маска. Но имаше хора, които бяха без маска вътре в тая голямата стая. Имах преди, че тия маски някои хора ги носят от януари. Аз тия маски ги носят от куртуазия, мен тая маска като цяло... Нали ти ясно, че тя нищо не помага, по-скоро вреди. По-скоро.
Има... маска, която носиш, сигурно е спрана от 15 пъти и се ползва от януари месец. Какво те предпазва, бе? Не бе, човек, ти бельото си, ако носиш от януари месец едно и също, е вредно. Разбираш ли? Вредно. И чорапите се да носиш. Сигурно някакви гъбички се появят или там някакви бактерии. Изобщо, за какво коментираме подобно нещо? Вадиш от контекста, ама то е вредно носенето на маска. Чут ли си, къде се намираш? Ама нима ти, ако носиш една и съща маска, ми естествено, то е елементарна хигиена. Плюс той, за да предпазва от коронавирус, маска трябва да е сертифицирана и трябва да струва майка и татко, пък сигурно... Ако искаш 100% защита, да. Ако искаш намаляване на viral load-а и от най-обикновения плат също върши някаква работа. 0,01% предпазва. Това ли е някаква ти работа? Ти вече си здравното лице, което ще ги изкара тия статистики. Доктор Арнолдов. Аз нямам представа. отвори вайбъра, че много важна новина ти пратих. Вече те си изроди направо, те си Европейския съюз. Сидят и някаква адска глупост измислят. Отвори вайбъра или аз да чета? Давай, зачитай, защото аз съм на добре, друг сега вайбър тук. Служебния 2000... лаптоп не е с моя вайбър. От 2022 година. Тук да пускам ли специалните режими, а? Чай малко. Каква е новината? Кажи ми само. Крим или... Европа е само на година от принудително ограничение на скоростта. Ей така, виж. От принудително какво? Ограничение на скоростта. Технологията ИСА става задължително за новите автомобили от 6 юли 2022 година. Още през 2019 година Европейската комисия обяви план, който не се хареса на много от шофьорите. От 6 юли 2022 година всички нови автомобили, продавани в Европейския съюз, нова кола 2022 продава се в Европейския съюз, ще бъдат оборудвани с устройства, които ограничават скоростта им. Припомня, Cars Corps. Това не е нас случай. Както да, ми се ясно, случи за дневните сплини, всички нови това... са с дневни сплини, както ми се случи. Това щяха да го правят, имаше между другото в 90-те години имаше подобно предложение на Европейския съюз, където бяха казали, след като 140 км е най-високата скорост, която може да е, от тук насетне ще правим автомобили с максимално скорост 140. Да, съответно, свързаха се там Мерцедес, Ламбургинита напред-назад и да видиш как на следващия месец това предложение не беше прието. Мерцедес и Ламбургинита и Тесонес може да се ползват тия спортните коли. По аутобаните в Германия, които нямат ограничение на скоростта. Които нямат ограничение. Това никой не е случило. Системата... Никой не е случило, аз така мисля. То вече се случва. Сега ще... Къде се е случило? Системата, за чието въвеждане остават само година, се нарича Intelligent Speed Assistance. Тя работи с помощта на GPS и разпознава уличните знаци. Значи най-новите Yaris, нали? Знаеш, Yaris е нисък клас автомобил, има система за разпознаване на знаците и съответно никакъв не е проблема според той, както е разпознава знака. Също има и система, ако не натиснеш мигача, когато се престоряжда, ти тресе волана, има всякакви глупости вече. Също и... Ние си мисля, че няма се случи. Лошото е, че ако с тези знаци нашите ще тръгнеш за Шумен и ще стигнеш утре. Днеска като тръгнеш, ще отидеш утре, човек. Ако спазваш всичките знаци. Не мога да го направят. Не. И аз съм този път на неговата позиция. Нали, ако си купите нова кола, говорим 2022 година. Е, аз 2022 кола автомобил, може би ще си взема 2050 година. Ако това нещо ни бъде наложено на всички, означава те да се затрият продажбите, човек. Как? Те ще го наложат, че го вкарат на всички нови автомобили и край. Какво значи да се затрият? Не мога да го наложиш само на новите автомобили. Това означава, че правилата за мен са едни, а за теб са други. Това е невъзможно, човек. Как новите коли имат дневни светлини, старите коли нямат дневни светлини, караш на фарове. Ми караш на фарове, да. Кажат, ама но... закона за дневната светлина не е само за хората с нови автомобили, момче... хората с закона с светлини са за всички. Какво ти имаш, това включваш. И си монтирай системата за твоя сметка. Да, пак невъзможно, човек. Започваш да спекулираме по какъв начин ще е възможно и са ти казали монтирай светлината. Добре, как въведоха тогава в София, скоро време в центъра няма мой да влезеш с кола под евро 6, знам как се говори. Никой автомобил няма мога да влезе, който е под евро 6. В центъра на София. Не, новите автомобили ще могат, а старите няма мога да. Ако имаш стар автомобил, който е евро 6, какво направим? Ми да бе, човек. Ма то... Това също мога до някъде да го приема. Първо, не е същото. Второ... Как да не е същото? Второ, на много места в Европа вече е така. А ма, това в Европа чичо, никъде чичо не е така. В центъра, стария Ресторт има Golf двойка и... Той значи, че Чичо вече с Golf двойката не може да стои до вкъщи.
Не може, той може да иска и с зила и тук пред прозореца ми да лъха е така яко нафта. Той няма зил, той има гол в двойка. Ама той иска да я кара зил, бе, човек. Той иска да кара с зил и да лъха е тук пред детската градина с такова. Аз дам пример. Типичен, аз дам типичен пример. Зил. Кой частен, частно лице, колко частни лица се карат зила в града? Еху, кара хамара, човек. Във Възраждане, дед не мога да завиш с Марта. Има два хамара, знам. Жълт и черен. Да. Еми, те как карат само по правите улица. Mm-hmm. Те реално влизат и излизат. Защото не мога да правят забой на някакъв. Така ситуацията у нас, само вечерта, само се чува нещо. Излизам на тераста, 10 часа ли, 9 часа ли беше. На буркани. Пожарната заклинила точно пред нашия гараж. Трима пожарникара излезли. Така, дай ляво го наляво, леко надясно, майка му дай ба, някой сам бари, полиция дойде и стай останал човек. Извикаха сигурно друга пожарна да отиде. Значи до ден изгорим, тъй ще се случи. Дай да запукаме тук тежките теми. Първата от тях според мен е за седмицата 8,5 милиарда са изхарчени за година без обществени поръчки. Казаха от... Той къде? В България. Добре, че и в България. В България се харчат да не е в Турция. С така наречените in-house поръчки. 8,5 милиарда са изхарчени за една година без обществени поръчки. Това стана ясно на съвместен брифинг на регионалния министър. Така, министър на финансите и икономиката. Смятай колко са нагли. След заседанието Министерския съвет. С обществени поръчки. Министрите дадаха разяснения по темата за така наречените in-house поръчки. Това са поръчки, по които няма нужда от процедура. Търг, процедура, каквато идея, назначава се по най-бърз начин. Това е реално, както казват в, както обясниха, това не е незаконно. Това се случва на много, на всяка функционира подобни механизми, съществуват начин, примерно свлачещи, извънредно положение, затваря се път, но това... цялата държава да функционира по този начин е нещо много, много, много странно. И после с цялата си наглост, 44-то народно събрание, там бившите разни, в момента гражданин, като например гражданин на Борисов, ти казва, изкарват ми някакви работи, няма обвинения. Фани, ела, ма фани, бе. Ми дали, ама каскета, нали? Той е главният обвинител и той като ти каже всичко е точно, значи всичко е точно. Инхаус процедурите, вратичка в закона, които позволяват да бъдат дадени поръчки с огромно финансиране, без обществени поръчки и без конкретни процедури. Един вид давам на която си фирма искам, на каквато си цена това искам. Това е истина, това е. Че сигурно 8,5 милиарда, сигурно 5 милиарда са си ги прибрали чисто. Може и повече, но мисля, че минимум може и 5 милиарда. Ти смятай, автомагистрала Хемус, инхаус поръчки. Това е много спешно, разбираш, тази магистрала, тя ни търпи търг. Това ни търпи чакане. Ние само 10 години я строим, има няма 12. Това е много бързо трябва да се случат нещата. Те изнесаха данни, че през 2019 министерството 84 свлачища, 580 милиона от бюджета. Бам! 201 милиона в автомагистрали. Сменят ръководството, автомагистрали обжават, не мога да се назначи ново ръководство. Там видяхте им ебалника, дето изкараха, дето си имат от BirdBG. У нея бяха много сексуална помощ. Стая за първа сексуална помощ. Много бяха обидени, бе, човек. Аз слушах интервюта направо, как мога такова нещо да им каже някаква медия, че това било за сексуална помощ. Това било нелепо. Как мога такова нещо? Обида. Обида за постовите, за позициите, за хората там и за... Това просто е, как му се говори така? 201 милиона. Какво 201 милиона? На автомагистрали, инхаус поръчка за 2019. Тя го договаря това нещо с 30 фирми и превежда 188 милиона васови плащания без обществени поръчки. За всяка една фирма... Докато носи, значи никой не носи отговорност, тая системата ще процедира. За коя е отговорност? Това е законна процедура, фирмата е законна. Ама и за този човек, заради това после се чуя защо прием в Азия, в Китай нещата вървят, икономиката им върви с 8% нагоре,
в Европейския съюз има стагнация, защото всичките пари, които са отпуснат, се крадат по тези. Тая система внесена отвън, тя не е внесена, не е българско изобретение. Наш не са толкова изобретателни. Ама не знам дали се сещаш. Ти представяш си там за какво се ползва. Като ние клипове, дет сме гледали в Германия, дето трябва да прокарат тунел под някакъв път. Гледали си този клип, дето става тъмно, идват от всяка страна под такива с големите чукове, багерите, най-големи с най-големите лопати, не знам дали сте виждали, обаче от приема място на тази лопата слагат чук и почва да чукат, разрушават, релси слагат, предварително заготвен тунел се полага, насипва се, асфалтират, докато съм не готов. Край. Ама... Представяш тук затворено 4 месеца, заобикалят 40 км през Майна Сирайна. И при първия дъжд, той любака, всичко има, се вдига. Да, бе, ти сега като на дъжда, да, дето събираше направо асфалта, го на къде беше. Ама това е като... Любака от Бахте Великия подкаст, колегата, колегата ютубър Любака. Той е всъщност собственик ли като теб или той е просто там... А, май не го. И той коментираше в студентски, вика, минаваме покрай едно място. Един от основните входове към студентски. И там... някаква сграда си купае, да си прави кооперацийка. Обаче копнали малко повече, нестабилна основа и ще подрони направо, ще в изкупа ще вкара пътя. И това нещо, 4 месеца или половин година ли, въобще двете ленти, половината път, нали, движението е събрано в другите две ленти и е затворен там. И не мога да го оправят това нещо. Не мога да го оправят. Опашки, задръствания. Никой не го бърка. Той казва, там вика съм виждал десетки катастрофи, значи това е и освен чакането, рискува и човешки животи. И тая фирма не мога да... Това... Знаете ли как се случва? Аз смисъл, виждал съм изкуп инженер, съм мамка му. Човек направо се полага армировката, един специален гъс бетон, де директно се пръска. И това нещо ти втвърдява и укрепваш и край. Как ти ще спъваш? В смисъл, ти представиш там трафика... Ето това ще се води извънреден разход, пък то... Такива извънредни разходи няма. Това ги не е извънреден бюджет. Разход. Това е отговорност на строителя. Той е направил така, че да компрометира пътя. Въобще няма нищо общо с общината. Някой въобще... в общината трябва да му каже, ей човек, ти лута си тук всеки ден глоби от не знам какви средства, защото там примерно минават 10 000 човека на ден, те хабят по още 15 минути в задръстване, рискуват, на всеки ден ще платиш ремонта на автомобил, защото си. В смисъл, може държавата не мога да кажа там на този строител, защото за той е затворил булеварда. Този строител платил на някой. За екво направо не мога да повярвам, че това се случва, стига, защото държавата не мога да кажа. Няма никого среден с такива работи. Много странно. Много странно. Как съществуваме? И Любак такъв вика, това нещо, чакам го правя, чакам го правя, накрая не издържах, тук го коментирам, покажа снимки. От всеки ден минам, часове чакане, дни от живота съм загубил там. И нищо. Не още било запушено, сега не знам, не го гледам често всеки епизод, докато има... не съм чул да го, са го правили. Питам някакви колегите от София, не е затворено се е там. Служители, които смятат, че като са изградили две ленти, шорткът от Бургас до Слънчев брег, са ти направили услугата на живота и трябва да им се кланеш и им се такош, това е положението. Инхаус поръчки не е ми, пак малко са откраднали. 30 милиарда ДДС, 8,5 милиарда по инхаус. Въобще, какви пари остават в България? 2 милиарда и 4 за самолети, които трябва да ги добавим. 1 милиард и 100 милиона за кораба. Подводницата? Подводница взема. А той подводница? Ще взема подводница как? Тя е много важна за нашото... Много е важно да имаме... Аз се чуя, що не спа спокоен, пък то, защото нямаме подводница. Всяка дойде и се нямаш да успокои. Каква подводница взема? Как бе, ние сме военна сила. По думите има едно явление наречено фирмено робство. Една фирма се здобива с договор за много милиони, без да има капацитета да изпълни съответното строителство и без има, да има правото на подизпълнители. Но после не има в кавички роби, които работят без договори. Защото ти реално имаш автомагистрали, които за Хемус имат 1,3 милиарда и после... Ма виж, като за... като ние го коментирахме това за язовирите. Любимото ми е с онова шишенци от Кока-Кола. Това е страхотно, човек. Това е супер креативно. Там пак беше така. Фирма, която официално има разчети, че мога да освои 60 милиона, са и дадени да оправя 6-тия язовира и тя ще го раздава на подизпълнители после петорници на бетона. Какво да ме боли за 2 милиарда за самолети, човек? Виж какво става за година? Самолета си е самолет, бе. За година
8,5 милиарда. Направо заспаха мой... Нашите зрители заспаха, човек. 8,5 милиарда, никой ни... No one bets an eye, разбираш. На фона 30 милиарда DLC, това не е кой знае какво. Да, бе, тук... Да, в смисъл. Как да въвпечатля? Моля ви са, драги зрители, слушатели, саборица, как да въвпечатля? Какво да кажа? Откраднаха 100 милиарда, разбираш? Цялото DLC. Такова, цялото БВП откраднаха. И после се очудвам, що Кия... Пак никой няма пока. Кия, другата която ми любима... е полицейската Кия, и знаеш кой, че бях слушал, не знам дали е вярно, че оборудването на Кията струва от 200 хиляди лева. С камери, мамери, там буркани и т.н. Пистолета в залата. Кът пистолета в залата. Въобще не, няма случай. Ето, залата е над 80 милиона лева, човек. И тя в крайна сметка ще може да приема, тя си му намериха ли зали там? Не. Няма да може да приема. В момента не може да приема. По-голяма вия направих от Армеец в София. Тази зала в момента не може да приеме голям форум, голям турнир. Тя няма, не покрива необходимите там изисквания, необходимите реквизити. Джипко... Каква ви направих зала и сега ти е... Открих ли ви я? Ама ти сега, нали, новия трябва да е при... Той новия... Само да ви кажа... Той новия, какво откаже? Само да ви кажа, нали, тогава... Ти вече аз... всичко от тук нататък, от ония ден насам, всички виновни са... Той на излъга, защото когато идваше миналата година... Тоест ми че открил човек, аз съм сигурен. Там към август месец мисля, че идваше на оглед да провери какво се случва. Бойко Борисов каза така: надявам се на никой ден на вашия празник на града да направим един голям концерт в новата ви зала. В крайна сметка дойде януари-февруари месец и казаха, че имало някакви много такива дребни довършителни неща, които ще ли да се случат. И в крайна сметка паднаха на изборите, идват нови избори и залата, общо взето, тя замразена ли, работили са. Има някакви там. Процедурите инхаус за автомагистрала Хемус започват още през 2018 с едно министерско постановление и 2019 с друго министерско постановление. Държавата осигурява 3,81 милиарда от националния бюджет за магистралата. Регионалното министерство АПИ и автомагистрали ЕАД получава 1 милиард и 100... Извинявам се. АПИ и автомагистрали получават по 1,14 милиарда. Еми, 1,14 милиарда, да. За изграждане на магистралата. Това се случва към края на 2020. То много готино там, тъй като вече... Общо казано, 2 милиарда и 280 милиона. Е, че ударно се раздават. Търговското дружество раздава 976 милиона на 45-50 фирми авансово за бъдещето строителство на Хемус. Направо някак са усетили, че губят изборите, човек. Милиарди. Ей така. Къде си? И сега смятай, за кого ще гласувате? Много добре замислете за кого ще гласувате, защото иначе ви се търси сметка за тия пари, дете сте ги взели, защото вие не сте ги взели. Те още няма разрешено за строи за по-голяма част от участъците. Така че, пет, защото направо ви се спря тока. Много го мислите. Ето и по БНТ ли е обвиняно? Да, ма то такъв скандал, че дори БНТ го такова да, човек. Браво. Ти го отвори медиа, той ще пише 100 000 работи, ма тя и тук е толкова дълга новината, че... Така, 45-50 фирми за бъдещето строителство на Хемус. Тя е разделена на 9 участъка, но не обхваща целият път от Ябланица до Варна. Приключва до 220 км от Ябланица. След участък 9 от Хемус се изпълнява от друга компания. Тук парите не са приведени. Право няма значение, човек. Какво означава това? За едно строителство примерно трябват 100 кубика бетон, но при инженеринг можем да напишем 500 кубика. Това е около... Комитова допълни, че всички поръчки in-house се случват в някакъв вид строежи, язовири. Абе, един вид имаш перо инженеринг, което е всичко мога да стане след това. То, нали, идеята е перото Рошвет било допълнителните работи, защото те реално не са... Но то това е дори когато си много по процедура. А тук дори не си по процедура, нали? Значи, когато не си по процедура, направо може да се улееш, човек. Е, да бе, ти извънредна работа вършиш, нали? То това е цялата идея на тая инхаус поръчка. Извънредно грабене. Ти виж какво стане, виж колко е дълга статията. Направо е брутално, направо констатират цени, фирми, ГЕРБ какво проекти. Нямат коментар.
А, има две, има. Те са много нагли, бе, човек. Те казват, всичко е изрядно. Толкова не беше изрядно, щеш да има внесено в прокуратурата нещо. Пак то нищо няма. Не, не си осъден, значи сме прави. Няма кръв, няма фал. Браво, те трябва да бъде, бе. Защото всичко е изрядно. Това си е вратичка в закона. Те използват и не са нарушили закона. Край. Живи здраве. Всеки е невинен, доказване на противното. Да. Да. Значи, лошо. Не, много лошо. Не, бе, лошо, защото държавата на всякъде е тук. Смисъл, значи гледаме, това е така, здравеопазването е по същия начин. Като каза здравеопазването... Публичните, да довършам, публичните предприятия от 1 януари 2015 до 30 април 2021, значи от началото на януари, докато Джипко напусна години. Джипката 2021, са сключили договори на обща стойност 20 милиарда. От тези договори 11,700 с поръчки и 8,600 без поръчки. Тоест около 40-42% от парите, които харчат, са без обществени поръчки. Това е. Гася камерата, искам да те довърша, искам да те довърша. Слушах онзи ден професор Иво Христов, който коментираше най-различни теми и го попитаха какво мисли за здравеопазването в България. Той каза така. За здравеопазването. Той каза, вие, вика, виждали ли сте националния бюджет, вика, и как се разпределят парите по министерства? И там репортера каза, не. И ми вика, казвам ви го така, сами да прецените. За 18, 19, 20 и 21 година Министерството на здравеопазването получава между 8 милиарда и половина и 10 милиарда и 200 милиона лева годишно. Вие, вика, с тези пари не мислите ли, че нашето здравеопазване трябва да изгражда нови сгради, да вдига образователните цензови на докторите и тук нивото да се повишава с някакви крачки? Вика, това са, вика, 10 милиарда лева на година. Пък, вика, вижте какво се случва. Сами преценете, вика, до каква степен нашето здравеопазване е окей. Ами... И това е за последните 4 години. Значи това са поне 30... Има ли по-голям белег за едно здравеопазване от здравето на хората? Ние коментирахме, ние имаме смъртност като размерни райони в Африка. Ма ние имаме пъчета като в Африка също. Не, в хуманитарна криза. Знаеш какво ми е писал един от нашите фенове? Да ходиш да гръмнеш? За нещо такова. Той е другия фен. Ме е писал точно по темата за демографския сир, в който коментирахме. Според Церио, shout out to Крис Едно, той е един от много активните. Браво, благодаря, Крис, бъде се така силен. Според Церио, България е второ по смъртност за света. Изпреварване само Южноафриканско кралство Лесото. Това не е написал. Как припъшка? Я пак го направи. То направо мълчане, аз направо се това и аз направо стоя и... Аз на Церио не вярвам, тъй, че... Викам да кажа ли нещо... Какво има да... Да вярваш, бе. Човек, ние бяхме ние това, което цитирахме в преданието, което го е коментирал там, точно това, ние имаме смъртност региони в България, където, нали, смятат смъртност към такова. Но за сметка, това 100 не е... 100 човека умира, че и се появява човек. Някакви много отрицателни, да, такива... Да, 40 промила са воят. Има околни държави, там, които там, скоро където... време ще вземат мерките и нещо. Смисъл, тази територия не е населена, няма да остане. А, нашата територия със сигурност в един момент. Може да е примера към другата ми любима тема. Давай, давай. За... Това, че транспортният министър освободи част от ръководството на БДЖ. Чули го това? О, защо? И аз се чудя, бе, какво му има на БДЖ, бе, човек? Аз така ми харесва пътувам с влак. Не съм чувал някой се оплаче, не съм чувал влак да закъсне. Как така го смениха това? Как решиха да сменят това ръководство на БДЖ? Аз пътувах с влак преди 2 месеца. Аз имам една дума за това. Реваншизъм. Искам да ти разкажа. Значи, взех си... Аре, да, моля, се почни точно. Всеки от вас, аз това си мислех. Да. Искам да разкажа една история за своето преживяване с БДЖ. Значи, първо като си купих билет,
им казах, април месец в началото. Тази година. Тази година. И казвам на жената, заради ковида искам такъв спален вагон, да съм сам във вагона. Тя каза, няма проблеми. Викам, ама искам да си платя и за Wi-Fi, да мога да не си хабя интернет на телефона. И тя ми каза, ма как бе, господине, то вика Wi-Fi ще имате по целия път. И аз съм спокоен и плащам 46 лева. Само да отида, нали, еднопосочно, вечерно от 22.50 до 6.30 сутринта до София ходех. Отивам, оказва се, че вода няма. Туалетната се оказа, че била разварена. Трябваше да премина. Какво е разварена туалетната? Ти виждаш линиите от дома. Трябваше, беше заключена. Не може и до тя. Тя каза, трябва да отидеш. Какво да е развалил на една дупка, бе? Значи аз бях в последния вагон, най-накрая. Трябваше да мина през първия, че през втория в дъното да отида да пусна една вода. Отделно имах смивка, обаче на мивката пише, водата я използвай само за миене, обаче не си я вкарвай в очите и не я пий. И отделно... Е, тя хлорирана, какво се смееш? И отделно на това се оказа, че аз имам Wi-Fi през целия път, ама само когато влака е спрял на гарата. Иначе като тръгне, той Wi-Fi се губи. Има по целия път, на всяка спирка. На всяка спирка. На всеки километър. Ние сме на всеки километър Wi-Fi. Иначе пътуването мина относително спокойно. Е, чакай, ти в автобуса, цяло... ако вземеш автобус, да нямаш Wi-Fi. Да, няма автобуса, ще вземи 24, пък аз платих двойно. Това, що ти си чурбаджи, а що да не платиш? Ти искаш да си само в вагона, така. Ма човек, аз не мога да си представя, че с още двама човека ще бъда в един вагон, там да по време на COVID да си кашем и да си пардим. Това е абсурд, човек. Ими не мой, абсолютно щастие няма. Или се за... А ти качвал ли се скоро във вак? Не. Но съм го виждал как минава. Това ми е моя опит. Кажете. Транспортният министър освободил председателя на съвета на директорите Георги Григоров и изпълнителният директор Василев. Значи казва, наблюдаци от началото на годината 4710 закъснения. Аз не знаех, че има толкова пътувания вече. Как му имаш, че... Ти спомняш, аз спомням това нещо. В Япония беше... В Япония заради... батката беше закъснял с 20 секунди или какво беше? Бяха се натрупали 20 секунди за годината, мисля, че бяха 17 секунди. Харакири ли се направи? И не, подари оставка. Направо човека опозорен каза, аз съм мазния никъдърник, не можах да изпълня задачите. Това бяха няколко закъснения през цялата година, натрупват 17 секунди. Аз това трябва ще го дам. Стига 17 секунди натрупват. Сериозно, това съм го... Това го даваха и на господаря на ехъра, човек. Направо, батката... Даваха клип, батката излезе там пред тяхното БДЖ, там мъже, жени. Направо вика, аз съм мазния несретник, не мога да изпълнявам повече тия поставени задачи, провалих се, времето не е такова, каквото е определено, аз вика, не съм достоен да продължавам да работя с вас. Колко трябва му е закъснението? 15 секунди? Видиш на база. Няма човек, разбираш, трябва да няма. Как? Трябва да не няма да човек. Нямаш, човек. Винаги стане нещо. Я някой котка ще убие на пътя, я нещо такова. 4710 я някой ще скоши под трилост. И баси ставането на нещо. Еми, 4 хиляди. Значи по-хубаво да бяха написали колко нямат закъснение, може би 15 нямат закъснение, 4 хиляди имат. Еми, да. Аз казвам, че е до 50, няма да е 15, ти много ги занижаваш. 50 е моето число. Секунди ли? Не, 50 броя пътувания са минали по време по разписание. А да не излей по-лош, че от 4710, 4710 има закъснение. Това е проблем вече. И... Вие спомните ли се, господарите ли, кое разследване им бяха направили там, дето влиза локомотива за ремонт, стои 3 дена и излиза пак счупен? Да. Спомня си го това нещо. Това е държавно, спомням, мазното държавно предприятие за мазното източване на пари. Какво странно има, смисъл... Или цената пък... на ремонтите, цитирам пак, ти дават изказване на транспортния, изглежда силно завишена. Прилича дали? Все повече като за доставка на нов вагон. Не мога повярвам. Аз пътувах да се разкажа и аз моето пътуване ще отиваме на някъде да качваме Ботев и отиваме до Карлово или Карлово. Офер, не мога да сетя до къде пътувахме, че оттам автобус ще от... И тръгнахме с около 2 часа закъснение. Колко километра са това? 2 часа закъснение и пътувахме над 6 часа.
Сменихме. Ето и за хора без работа. Сменихме. Бедни студенти. Сменихме. Той наскоро трябва да е било, бе. Три такова човек. Той катери планините отскоро ми. Три локомотива сменихме. Единия имаш проблем с пирачките, другия имаш проблем с двигателя. Да, двигател. Оттам нататък направо ни им се коментираше за главата. Спираме на някаква спирка, уния се държат за главата и излят отвън. Половин час спирка, човек, половин час спирка, уния се чуят как да продължим. Само ми гледаме как отпреди се пътят. Ние знаем такива, че ние не са сигурни дали ще стигнем, човек. 6 часа сменяме 3 локомотива. След като тръгваме след 2 часа закъснение, Бургас, Калофер. Е? И какъв е проблема? Първите не са откраднати. Те с хора... Това кога се случва? Наскоро, га е. Е, не, от малката насам не пътваме. Може би 3 години. Ма то не се е променило положението. Беше... Да, преди 3 години. Той ти цитира ковида. Значи тези хора, ако са тези двамата... Не бе, къде ще се е променил ти от лист. Те са крали с благословията отгоре. Той никой няма ги сложи нагоре, на тези позиции, ако не са крадливи. Лошо, че аз не съм на тази позиция. Ма вижи какво става. Те направо люти капиталисти, винаги това е най-тежкият пример. Как държавата е лош стопанин, дават за пример БДЖ. БДЖ е в толкова окаяно състояние. Прокуратурата е лош стопанин, бе. Толкова... Китай убиха на пух и прах тази теория, че държавата е лош стопанин. Това, че управляващите са... Има много, шит, това е има много стабилни държавни норвежки предприятия, които също са доказали, че... И руски такива, които също са доказали, че са бетон човек. Всичко зависи от управляващите. Има прокуратура, има осъдени. Какво значи лош стопанин, добър стопанин? Да, има кадърен, има и некадърен. Както е при менеджерите в частните фирми. Има такива, които могат да менеджерат големи проекти и да варят много пари. Ма корупция в частния сектор, има, са нагерала, така и има тапаци, дето на две магарета плявата не може да разделят. Това е положението. О, любим мой лав. Да, е следващия. Другия ми по темата е за това, че той, една туалетна ни е построил пък. Той влиза ли тук в новините? Ами, то това... Това е малко. Това е малко предизборна кампания. Виж какво станах в изборите, резултатите, какви са в Благоевград. Днеска гласуват на референдум и са там кандидатите, не знам дали са техни или подкрепени от Има такъв народ и БСП. Но кандидата, подкрепен от. Бачо, че? Да, от Джипко и от, и от воеводата. Нещо го няма. Два пъти беше кмет и изведнъж сега тук, като им се раздухаха работите и като ги метнаха. Като не може да се купуват гласове, лъснаха гласове. Изведнъж какво стана, не мога да отиде на балотаж този човек. Не, лошо, че не може да се купуват гласове. Да не се окаже, че това са резултатите са... на сега парламентарните. Другата седмица. Ти представяш ли? Устой, тя другата седмица, така ги виждам другата седмица са изборите, човек. Направо правим едно тежко предаване. В събота и неделя са кръстети и ходите да гласуват. Който е на плаж, жив и здрав, останалите, излизайте. Ти кога беше на обучение? Бях на обучение, обучаха как се работи с машината. Много е лесно, както вече казах. Някога отивайте и гласувайте. Не, няма. Имаш, избираш партия. Може чакай сега, да разкажи стъпките. Вкарваш картата вкарваш в... Вкарваш карта, дават ви карта. След като ви намерят в списъците, дават ви карта. Пъхат я в машината до край, смело, не може да я изчупите в това отношение. Буташ картата вътре. Избираш партия, намираш, появяват са партиите точно както са на бюлетина. Хартиената бюлетина. Да, по същия начин както сте виждали, ако сте такъв, който гласува за първ път. Аз съм за първи път, затова питам. Бюлетина изглеждаш по този начин. Не, ако въобще за първ път гласувате. Аха. Защото вече хартиена бюлетина няма да има, надявам се, че никъде няма. Аз до сега съм гласувал само на хартиена, без затова питам да ми кажеш подробности. Появява се същото нещо, появява на екран. Обаче, тъй като ние имаме безкрай партии, това нещо ни събира на една страница и ако не се намирате партията там след, не знам кой номер, да кажем втората половина, защото е втора страница има, да. Няма трета, натискаш и се появят останалите. Подредени са по номер. Избираш си партията, избираш си ако искаш и преференцията, може да натиснеш насякъде в правоъгълника, както има квадратче с номера, после пише името на партията. Натискаш го това където и да е, евентуално после преференция и казваш, че си гласувал. Показва ти за кого си гласувал и та моли да си потвърдиш гласа. Потвърждаваш си гласа,
изчакват и, и ви дава бележка, на която пише за кого си гласувал, така че да си сигурен, че това, което си избрал, е реално това, което си натиснал. Сгъваш си бележката, за да се гарантира анонимността на гласа и я пускаш в урната. Връщаш ти личната карта, връщаш карта, с която си гласувал, и си един герой на демокрацията. Супер! Да, много е лесно. Значително по-сигурно е това, че според РИК сме приключили с изборите, тия, които участваме като такива служебни лица, сме приключили, смятат цялата област до 3 часа, защото ти попълвал си протоколи, нали? Многократно. Човек, най-че са 3 страници в момента. Супер. Направо само са колко са по избирателни списъци, подчерта, тотал, край и даваш разпечатката. Няма да има и принтиране, само пускаш разпечатки на колкото искат застъпници от машината, която ти ги пуска автомашината. Ма няма да има застъпници, ти казвам. Бе, имам приятел, който от години насам е с БСП. Лошото е, че сега вика, БСП няма да има. И ми вика, брат, вика, няма застъпници, какво ще правим тази година? Викам, това за всички ли е? За всички. Не, не съм. Рик вчера друго твърдях. Така ли? Не, ми казаха, че си пускаме на хората, ако трябва 20 човека, ама аз такъв си мисля, но 20 човека ли? За една партия един път и да си гледат работа, ще печатам 3 ролки, които искат да ми ще изпечатам. Което не знам направо ролки, как е в закона, някой да напише отдолу. Ние сме служебни лица, откъде да знам. Ама не, в крайна сметка няма боли, натискам колкото пъти натисна, толкова разпечатки. Ами лошо е, че те с машини не може да се манипулира въобще вата. Пипани са, вика, тиквата. Ами те трябва първично да са пипани, което много ма съмня. Смисъл, знаеш, че всяко едно пипане в компютъра. Обаче за едно нещо, ма ядоса. Значи, цитира, че президента януари месец, как казва, според него, според президента Радев, трябва да бъдат броени после бележките, както броим бюлетините. Ама ти бюлетините нямаш как да отчетеш вота, без да ги изброиш. И тук сега президента твърдеш, че трябва да бъдат изброени тия отрязъци, да бъдат сметнати, да виждали също. После го пуска като тал. Да, ще ги изброим, бе. Няма. Ама не, не се дължа. И реално го няма като процедура. Броят са само единствено, ако тотално умре тази машина и трябва да видиш какво се случва. Еми то е нормално, защото ти на касов апарат да не си броиш транзакциите, пускаш се тотала и то е същата работа. Така аз не казвам дали трябва да е така или не трябва да е така. Той казва сега... От касови апарати, което е вкарано може би от 50 години един, са ползва такова нещо. Един довод има... Първо да откриваме топлата вода, няма нужда. Да бе, да бе, да... Така е. Бюлетините така, беше ако трябва да си казвам мнението, естествено, че не трябва да ги броим. Чували, изчезваха, се появяваха и... Човек, броял съм. По-лед съм. Правиш проверките отзад, напред, направо... Ти си броял е, човек, но не знаеш какво се случва, като ти еш да закараш чувала там и дали се докарва още някой чувал да се добавят чували от училището, откъдето си бил. Ти нямаш поглед върху общата картина. Ти имаш поглед върху твоята секция. Ой, нали кметовите на другия ден дадат го вади си от джобовите бюлетини, бе, човек. Пък те трябва да ти излязат, иначе там не можеш да тръгнеш. Той си ги вади от джоба. Мамолец. Тая машина, айде изманипулирай. Пак сигурно може да се манипулира, при положение, че има в памета на машината на две флашки и при положение, че има в застъпниците и те могат да проверят наличностите на всяка една партия по секции. Кажи ми как го правиш. Кои наличности? Застъпника има отпечатка. Давай в партията, давай в ГЕРБ. Те виждат в тая секция има толкова гласове. Проверяват после в ЦИК и ни ми излизат. Как го изманипулираш това нещо? Филма е да нямаш застъпници, ама ГЕРБ няма да имат застъпници или членове във всяка една такова. Не, бе, шаш ми се правиха със сигурност, човек. Правиха се? С циганьорите са... Аз ти казвам, как ще направиш сега? Ай, давай. Най-в момента най-хубавото, че няма да, удариха тези, които купуваха гласовете ти. Зато и лъснаха реалната избирателна активност в Благоевград. Мисля, че за това лъсна така. Днеска колко е за сега? Я чая да проверим. Защото към обед беше 10%. Ма не съм сигурен в момента как е. Обаче много макиви. Чай сега, ето 10,59%, ама за колко часа? Почти 2, 2 без 15. Yeah. 7000 от 65000. Бас си якото. 12,30, 10% и половина избирателна активност. Ми... Може би се разочароваха, че ГЕРБ няма да продължават напреди, зато и не ще да гласуват хората.
Точно така ли? Да, да, абсолютно. Ети миналия път с ГЕРБ не беше много по-различен избирателен е, с ГЕРБ предния път беше 26-7% на края на изборния ден, да. Да. Да, и ми сега 12 часа. 11%. Еми даме горе-долу гласовете на ГЕРБ, да, разликата. Ако приемем, че до края на деня се натрупат още толкова, да. Но много макев. И такъв... Или нашия любимец, бе, ония пияния шофьор. Ангел Джамбаски. А, така, Джамбаски... Ей, ти не се сети, провокираш ме, аз да му изречим името. Не, не се сети. Мой приятел Джамбаски, много уважен от мен евродепутат. Той коментираше в едно студио сутрешно резултатите. И такъв, те му викат, вашия кандидат, той, не, не, това не е наш кандидат, не, много беше засегнат, как може такова нещо да му да кажеш? Каква е тази журналистическа грешка? Ще реже и той езици. Той е подкрепен от нас, не е наш кандидат. А това е резултатите, дали ще секат на... Не, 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 нищо общо няма да има с резултатите на парламентарните избори. И сега ще се иде майката. Чуеш, бе, то направо с край, бе, човек. Нищо, той е евродепутат, заплатата хубава, се ще се опре. Е, нали беше декорал 512 хиляди по сметките си тук последния път, като трябваше да се декларат. Да, бе, глупости. Да, бе. Беше декларал, че по сметките си има толкова пари, спестявания. Това искам да опиша като коментар, това не може да бъде. Да, бе. Това наистина е така. Там пред КТП компи, дето е задължително. Ами да, да, той също се, Джамбаски се оказа, че измежду всичките е най-богати. Ще декларирал най-много пари. Е, ма ти като работиш в Европарламента и като... Тя са плата, да, да. Тя там по-различни. Там всичко мина за разход, се осребря, заплата за трупа някъде. Вай, видяхте ли окото на какво беше в Мексиканския залив? А, където оная тръба гръмнала и... 12-инчов газопровод, човек, който не е толкова много, ама и гръмна и гори, това нещо излиза от водата и ври и гори, такова уникално. Перфектно, ко. Чай, ти пусна. Видях го аз, да, гледа го. И? Просто, губят се пари. Как се казваш, окото на... Как беше, как го наричаха това нещо? Пише Мексиканския залив гори, готово е. Да, окото на Господ. Не вярвам да е така кръстено, ама... Не, естествено, не, това не е нещо друго, мексиканска някаква плетеница. Индианските работи веднага изкочиха. Мексикан... Golf on fire! Виж само платформата в мащаб, какво става? Ама го загасили, де? За 4 часа е загасено. Те спрели, пуснали такива подводни дистанционно управлявани и те въртнали му кранчето. Ама готино изглежда, много готино. Не, не, много ефектно. Гори, да, много ефектно. Не, голяма работа. Метан, малко парникови газове, муха на охапал. Не, бе, защото е във водата там в морето и наистина така изглежда зрелищно. Сигурно те са отстрани с качвали. Той е такова 5 сутринта и в тъмното, много ефектно, наистина. Някой загуби много милиони там, отново. Е, от тази платформа, малко гъщица, много е готино. Те пръскат така да могат да ограничат, то нищо. Не мога сети. Кога се запали водата ли? Ами не, филмът е, че да се доближат, да пуснат инструментите и да са в сигурност, защото това нещо във всеки момент могат и към кораба. Пък то мащабно е, тия платформи са огромни, човеко. А той кой е сега? Това ли е? Нашите любимци Джонсон и Джонсон ми е една от любимите международни новини за тази седмица. Те нали правят ваксини и спасяват света. Yes. Само, че преди години нали ги осъдиха, че тая пудра, фактически всеки, който става родител, веднага го научава това нещо, ама аз като един борец за капитализъм и го знам от по-давна. За Джонсон и Джонсон пудрата им има талк и фащат рак майките и бебетата. И ги там стигнаха до споразумение, да не кажа, да не фейквам, че са ги осъдили. Фактически те не са виновни за нищо, но просто до споразумение стигнаха, че тая пудра така и така, ама те спестявали, разбираш ли, от пречистване и нали, сега ограничават разходите, премерени рискове и малко рак на клиентите, ама нищо. Как така малко рак, то ти или имаш рак, или нямаш рак. Малко рак е... Сигурно имало 5 случая на кръст, зато и са ги осъдили. Това както са смъртни случаи на AstraZeneca, може би. Сигурно да. И че сега в Нью-Йорк споразумение за 230 милиона за това, че има криза с опиатите. Фактически те са много голям производител на такива медикаменти и болко успокояващите им се оказва, че са
изключително пристрастителни и направо това да са от това след това. Първо, че нали, финансират така, че да можеш доктора да ти ги изписва препоръчително, дори когато нямаш нужда, и след това се. Твърдиш, че докторите печелят някакви бонуси от Johnson & Johnson или примерно са пращане на почивки Хавай, Хималай и т.н. за сметка на Johnson & Johnson. Не мога повярвам. Еми сега. Това е, са долни инсинуации, човек. Има ли основна, има ли огромен принос в криза с опиатите? Според тяхната агенция, която е за CDC, не съм сигурен, трябва да проверя точно какво беше. CDC. Да, нещо CDC, ама е CDC. Ако, не са, ако са корумпирани, колкото с CDC е? Center for Disease Control. И те имат статистика, че 500 000 смъртни случая от опиати, нали, които включват и наркотици. И половината от тях са от са от лекарства. Половината са от наркотици, половината са от лекарства. И сега сключиха за 230 само в Нью-Йорк, човек. Това само за щата Нью-Йорк. Те останали, че ги дерат. Те продължават, нали, колективните искове. Да, да, смисъл. Цялата идея е, че виж само капитализма, човек. Те печелят за 2018 81 милиарда. За 2019 82 милиарда. За 2020 82 милиарда. И ти ги, и ти ги съдиш за 230 милиона. Което е, ну, доказваш, че, доказваш, че вследствие на тяхната подвеждане, небрежност и така нататък, вредни практики, има смъртни случаи. И ги сега, осъждаш 230 милиона. В смисъл на тях им изгледа по-ефтино тя да продължат с тях. Не е така, не е така. По принцип, а, не е, бе. По едно дело можеш да ги осъдиш еднократно. Не можеш да, по принцип, а те не са осъдени, бе, брат. По техните, или там се сключва споразумение. А, така, сключва. Те не са виновни. Да, но се приключва дадения кейс. В смисъл, в Нью-Йорк. Ими в Нью-Йорк? В Нью-Йорк. Това не ще продължава. Това не ще продължава в други щати. Окей, но в Нью-Йорк е приключило. Нью-Йорк е приключил, да. И... Ма той е приключил за определено лекарство, разбираш ли? Те няма да спрат стая работа. Сигурно. Нали, ти, ако... По принцип, тия хора със сигурност спонсорят разни сенатори, разни партии. Тъй, от... че ефтино са отървани. От 99-та, бе, последните две десетилетия са умрели от проблем с пристрастяването към опиати 500 000 човека. И? Ама тези 500 хиляди сигурно са наляли милиарди, милиарди са напили в Johnson & Johnson. Колко пари им бяха дали сега за разработването на тази ваксина? Великия дотации? Да, великия капитализъм, свободните пазари и капитализма, да, фактически държавата се плати за... Ти как... А те наглярите като, нали, казаха, той Тръмп излезе и каза, е, вижте, ние направихме тук, купихме ви ваксината, ние спонсори и Johnson & Johnson изляха след 2 часа с тежко становище, как не са взели един лев от държавата, което направо насякъде във всички социални медии ги пукнаха, защото те официални направо поръчките, човек. Финансирането то официално някакво, супер безсрамни. Безкрайно безсрамни, човек. Колко да са безсрамни, колкото ГЕРБ. ГЕРБ, сигурно са учили от най-добрите. Ми, не знам, бе, ние сме иновативни, да ти кажа. Там в щатите около 40% от парите са инхаус поръчки. Принципно, да вземеш парите и нищо да не направиш, той трябва да си много иновативен, наистина. Да, да, смисъл там, нали... Бе, да знам. Той американците го направиха само, го направиха в военната сфера, скоро имаш някакъв, бяха пуснали някакви поръчки, набили някакви пари за някакви фрегатели, беше корвети, бяха стилт, милт. Де трябва да имат ракети, в крайна сметка нямаш ракети, само с по едно оръдие въоръжение. Ма трябва да бъде оръдието, не знам кое е електромагнитно, то се оказа, че не може да бъде електромагнитно. Конвенционално и накрая кораба не може да плава при не знам колко бала вълнение и беше пълен провал, а пърти платени. Рак на яйченците предизвиква тяхната пудра. Uh-huh. А там за тая пудра са ги осъдили или са сключени споразумения за 2,1 милиарда. Има, голяма работа. Има и предвид. А сега във всички останали щати, като събереш всички, ако, нали, те вероятно ще сключат споразумения за по-малко, но общо са за над 4 милиарда, което са воли за опиатите. Но пък това е фирмата, която ще финансираме за да прави ваксина. И сигурно ние ще купим тази ваксина, гаранция ти давам. Johnson, ние Johnson, предлагаме ние активно. Ние предлагаме тя долу, на първа мога да отидеш да се ваксинираш с нея. С Johnson & Johnson.
Да, да. Значи дънят с пудрата, пък смята и ваксината ми колко качествена. Нищо на Джонсон и Джонсон няма да си купи. Аз ти искаш Pfizer, там е Pfizer. И Pfizer не искам. Той иска Спутник. Смятай, преди 2020, до преди 2020 за мен Pfizer означаваше само ерекция. Сега да, само такова, ваксина, човек. Как се казваха тия сините хапчета? Виагра. Виагра, да. Пак сега тук сме раздвоени по темата за ваксините. Искаш ли да ти дам една Виагра да изпиеш и да видим какви са ефектите? И после ще разкажеш, нали няма присъстваме. Ами, ако има такъв народ, сформира правителство, ще изкарам един подкаст на Виагра. Добре. Виаграта е 50 милиграма, имаше от мен. Макафи. Те 50 малките. Макафи взел, че съм само бил в затвора в... И миналата седмица не коментирахме нито Макафито, нито Бритни, бе, човек. Дето човека не искал да самоубива, казал, че не иска да самоубива. Има татуировка. Кво? Има татуировка. Макафи? Да, че ако нещо беше... Интервю беше дал на жена си, беше писма писал и беше... Но той знаеш колко твитове има. Знаеш колко твитове има, дето казва, че ако се самоубие, това ще е убийство и 30 гигабайта информация, строго секретна, ще изтече във всички медии. И това е единственото... Ама да, ама нищо не е изтекло, явно. Ами има информация, че тази сграда е паднала в Флорида, там е апартамент ТОС. Макафи, там са били сървърите с информацията. Ми нищо чудно, що да не е. Много странно са падна тази сграда и нищо не оцелява. Много странно, тя има някакво данни за да, бе. Те основни... Те данни ще изкарат винаги, човек, тя спадна като с едно взривени основи. Ами има проблем с течове в басейните, това нещо подкопава okay, основите 20 okay, години. Съгласен съм. Не, не, факт е, че оня се самоуби, без да човека се казва, че не иска самоуби, са самоуби. Ами, навързани са нещата. Мен ми е интересен случай. Той след като се направи тази татуировка, че няма се самоубива, нали, това е написано тук с главни букви една някаква дума, която е нещо като... представи си, чай да бе как беше. И тя означава един вид такъв състановище, че няма самоуби, пък го дебнат, да го самоубият. И два дена по-късно се става дума на негово име криптовалута. Реклама ли си е правил, дали наистина не искал да се самоубива? Интересен случай като цял. Той, те тук по медиите го представят, нали, създателя на антивирусна програма, пък той он е... Тая работа въобще не го грее от години наред, е най-големия... Много е голям в криптото, разбираш ли? Много е голям в много Макафи отношения. Е. Да, да. Много е интересен този случай. Но за момента, какво да кажем? За момента, да, общо взето е интересен покрай това, че не е искал да се самоубива, е много публичен с това, а пък се самоубива. Значи, гляда колко са безкруполни човек. В... Кофти е. Добре. А Бритнито, какво за Бритнито, че не знам? Бритни ли? Остави баща си. Това ли? Бритни Спирс? Да, Бритни Спирс, ама не е осъдил за нищо. Той е като попечител. А, попечител ли? Той е като попечител и един вид отговаря за нея, защото тя е неадекватна и мога да вади много пари, обаче той трябва да се грижи за нея, защото всеки би могъл да експлоатира един вид. Затова той е менеджер, той да назначава адвокатите. Глупачка наркоманка. Да, обаче тя изскочи и говори с... Проблеми с алкохол и наркотици, не че е наркоманка. Дали глупачка наркоманка? Обаче тя, нали, изкочи отива при съдия и казва, искам да ми се разгледа този случай за това попечителство, защото аз съм адекватен човек, искам да се представлявам, защото баща ми ме експлоатира и тук ме гаврят, един вид искат само да сидят пари от мен, той е за затвора този човек. Тя искала да има дете, ма ни позволяли да, да си махне спиралата, защото забремене или ще паднат приходите. Искала да са жени, трябва да каже той дали направо определя за кого са жени. Тя беше жена. Тя ходи задължител. Ема това са всичките публични работи. Женят са тези за по две години, колкото да има малко таблоид. Така беше ударила дъното, че направо статията, беше... която четах, беше озаглавена така. Бритни Спирс съди баща си, да, той не й позволява тя да роди. Да, да. Горе-долу, сега доста такова. Леко-леко завъртяно. Завъртяно е, но, пример, тя не мога съди, защото тя няма право на адвоката. Той избира нейните адвокати. Много готино. Да, много готино. Смисъл, закона, виж, закона е един адвокат да пази. И ти не можеш да си определиш адвоката, съответно, нали, трябва да е безпристрастен този адвокат и да представлява интересите. Ама някой явно казва какви са ти интересите. Тя е с история, човек. Такива сцепки с наркотици и с алкохол, че там
Тя 20 години назад история има с тези изпълнения. Тя е мега звезда, коя няма, човек. Е, тя е мега дроп беше, бе, човек. Тя е мега звезда, бе, кой няма изпълнения. Между другото, до 2002 и 3 и 4 година е, беше виж, много секси. Wacket. Моето тайровката на Макафе. А Wacket означава като убит един вид. Ама по-на жаргон. И един вид казва с това да покажа, нали, колко съм, нали, тук с твита му, да покажа колко съм сериозен в това. Обаче, като се появи два дена по-късно негов коин, който да се казва по този начин, реклама ли се правиш, драма ли малко разиграваш, ама го сравняват с тоя, с Епстин. С Епстин го сравняват като случай. Той също, той май се самоубил ли, какво направи? Там е много по-скандал. Там е много по-скандално, но трябва цял епизод мога да направим за Епстин, как е човека си има остров, до който Клинтън лети 38 пъти, английския там и той лети колко пъти на този остров, какви чудеса се случват, как е в супер свръх килия, дето е 24 часово наблюдение, гардове пред килията и в момента, в който се самоубива, камерите не работят и гардовите са отишли на почивка. Много е интересно. Там случая, няма ги, не са на пост. Ами, както отишли са ги до туалетна. Да, да, отишли са до туалетна, двамата. Защото двамата ходят по двама. Готино е, заплетено е. Ето е като ония, бе. По всякакъв начин. Тоест не е ли същия, дето беше, къв беше? Режисьор в Холивуд много известен. Дето му благодаряха всички тия муми. Там той е категоричен, той няма проблем. Там мумите как да е? Ама той е забъркан с... въртял е парите на най-големите. Ходили са му на острова, където, нали, дали съм имал, дали имал малки момченца и момиченца с спекулации, дали има там... Кото се избират, бе? Много е, много е странно. Много е странно. Не е странно. Бездънен е случая. Страшно, бе. Да. А пък да не говорим, че те от тогава, знаеш ли колко е такива близки колеги на Клинтън се самоубиха? Знаеш колко? Няколко случая вече има от тогава. Е, значи руснаците не са сами. Значи самоубийства стават по целия свят. Това е истината. Е, да, естествено е. Естествено, особено покрай Клинтъните е много готино. Там е епизоди няма да не стигнат, ама да не вземем и ние да са... Нищо не казвам, притесним за здравето. Казвам, че хората се убиват. А другата международна любима тема, ама ние споменахме за кратко е това как щатите тъкмо ще се изтеглят от Афганистан и взеха да бомбандират Афганистан и Ирак. Там демократа, ориентирания към мир и миролюбивост начин на живот. Аз не разбрах сега, на 11 септември ще изтеглят ли, когато обещаха? До края на годината ще бъде. До края на годината. Аз разбрах, че до края на годината и някаква бутилка алкохол. Аз това разбрах като... Иначе изтеглят, имат се становище за 11 септември сега, аз не мога там нататък. От там нататък... Иначе прилича на бягство малко. Те талибаните им гледам някакви репортажи, те се въоръжиха с хамари, мамари, направо ще кажеш, че американците ги въоръжават, бе. То такова бягство на демократичната афганистанска армия, че направо чудо на чудесата. Проблемни са. Проблемни са талибаните. Трябва да останат там. Трябва да въведат ред. Трябва да носят демокрация. Аз не искам оттам да се тръгват. Иначе тия с талибани ще се живеят да вкъщи в... Защо? Както се е носи от дома си. Трябва малко ред и дисциплина във всяка една държава. На държавата хората са преценили да живеят, да живеят, бе, човек. Ама чакай, ама те ако ще въвеждат ред и дисциплина, талибани, според мен трябва всяка една държава, щатите да им направят инвазия и те да им поделят ред и дисциплина. Така как така, за едните ще има ред и дисциплина, за другите няма да има. И за кого няма, нас никакво правим. Ими... Ние не сме ли, в смисъл, нашите държавни глави не ходят ли да козироват при посланничката? Хора, да. Так, ми, тя е ми, да, ние сме талибани просто. Ние не ги виждаме тук по същия начин с оръжие, с военни, такова, милитария, това. Ние се съгласяваме, там хората имат различно мнение. Аха, искаш да кажеш, че с които не се съгласяват, те отиват с военни действия. Ми да, като не става по друг начин. Е, виж, Иран какво ще им направят? Само те чакай... на Иран нищо не могат да им направят. Да, да. Иран ще се обединят с всички и ще ги изсипят, ти казвам някакво. Иран какво ще направят? Ами, според мен им са пече яйце на Иран. А талибаните според тебе, с кой играят, за да печелят така стабилно? Защото някой подпомага талибаните стабилно.
Аз не мисля, че се дялат сами такива пръчки да ходят така с лъкове. Нали? Човек, чукни, преди няколко Google предавания, значи, бяхме отбелязали за договора между Китай и Иран за 400 милиарда долара инвестиции. Вижте. 400 милиарда, да, имат гръб. Имат гръб. Сега никой не инвестира там, като си мисли, че Пакистан, добре, съгласен съм. Ама... Пакистан много сериозно инвестира в талибаните, им ползва и се ползва като яка база за подготовка и като... Погледни декора всички около тях, бе, човек. Всички около тях. Истината е, че горят. Нищо не горят. Руснаците и китайците всичко стабилизираха. Там само Афганистан беше останал. Отвори карта, ти покажа, аз ще кажа. Защото гледай карта е тук отгоре вас. Киргизия и Узбекистан бяха забъркали някакви неща американците. Руснаците ги избутаха оттам. Пакистан е стратегически партньор на Китай. Много милиарди има набити там. И съответно... Само Афганистан беше останал. Пакистан подкрепя чрез Киргизия също. Узбекистан играе вече с руснаците. Ето, гледай сега. Напиши скандал. Още с Тръмп имаше панаири, че беше заплашил Пакистан, що подкрепили талибаните. Напиши Тръмп пире ето Пакистан ти, скандал. Ето ти Иран, човек. Гледай сега Иран. Вляво Ирак. Кво случва в Ирак? Не знам. И аз не съм сигурен. Вдясно, Афганистан. Кво случва в Афганистан? Не си сигурен. Антиамериканските сили вземат връх. В Азербайджан нещо става ли? Азербайджан са стратегически партньор на Турция и на Русия. Може би нататък могат да бягат. В Грузия проамерикански загубиха войната и вече не са толкова проамерикански. Отдолу Кувейт, Саудитска Арабия. Толкова са кликнали на руснаците и на иранците, че няма. Саудитска Арабия и Кувейт са кликнали на руснаците. И на... Мале, тук не съм сигурен геополитиката как се движи в тази... Добре, бе. А Пакистан? Кога става в Пакистан? Пакистан е стратегически партньор на Китай. И е наблюдател в от... някакъв там военен съюз на Казахстан, Русия, Белорусия. Ами, интересно е, да. Интересно е. Тук е средата на дъската, на шахматна дъска. Това са... Е, да, но при положение са те избили от Узбекистан и от Киргизстан и Афганистан да го държиш някак. От тук, като са те отрязали, няма, не могат да... логистично не могат да се поддържат войските, които са там. А и затова талибаните по принцип заявиха, че който от отвори американска база на неговата територия, ще принесат борбата на негова територия. И зато и всички се дръпнаха да не става някой издънка. Имаш такова. Много тежки, впрочем, здравния министър, много тежки изказвания по отношение на бившото ръководство здравно се справят с COVID. Имаха много критични изказвания. Едното беше. Едното беше защо са отворени във всяка една болница COVID отделения. Като това неизменно е допринесло максимално, до максимално бързо разпространение на COVID, от един вид е, не знаеха, какво шари... Какво начало, бе, човек? Това беше до преди 2-3 месеца. И ти още не знам в какво става. Това беше доскоро COVID отделение във всяка една болница, равномерно такова. Не една болница е само COVID. Нали ми е един вид да може... Добре, не знаехме какво случва. Трябваше да носим по две маски и да не минаваме през парка. Трябваше да не минаваме през парка, а пък... И не можехме да минаваме на лостовите, човек. Стоян... Не можеш, да. Стоян го оперираха и го заразиха в болница, в която имаше COVID отделение. Еми, за... всеки може да се зарази, бе. Елина ражаше, я заразиха с COVID. Сега почнаха тежките приказки. Ма всичките, човек, всеки, който допря до болница без. Еми, нормално е, който отиде в болница се разболей. В смисъл, това е много логично. Какво искаш да направиш? Отидеш в болница да надебелееш ли? Нормално се разболееш. Нормално е, като отидеш в болница не да оздравееш, а се разболееш. Това ли е темата в момента? Не, искам да кажа, че по време на пандемия, ако отидеш заради нещо различно от грип, COVID или нещо подобно, шанса да го лепнеш е по-голям, отколкото да не го лепнеш. Ако има COVID отделение в тази болница, съм съгласен. Да. Ма те казват, сега в момента здравен казва, защо има COVID отделение в всяка болница, вместо да има обособени болници за COVID. Защото ще се види колко е празна болницата реално. Еми да, защото...
Ох, дебилизъм направо не мога. Кажи, бяха, какво ли, те интересува? Бяха ли препълнени нашите COVID отделения? Кажете ми, що да... Бяха, да, имаше моменти, където имаше по 11 000 човека на легло. На хартия. Брат ми, той между другото и той лежа по едно време в болница, ама той не знаеш. И изследвания го бяха правили и той не знаеш. Не има такова нещо. Дале? Масов бой в предел Махала. Чети, чети, Благоев град има задържание. Въобще не ми е интересно, сбили са хората. И циганите са сбили, голяма работа. Ай, коментирай, кое интересно има, сбили са. Не мога да искам да завърша с лоша новина. Нали трябваше да почна с добрата? Нали трябваше да... Дигат заплатите ли? Или данъците? Той е нещастник. Това леке мръсно нещастно от Бургас, дет на ръга момичето, 17 годишното. Той е наркоман. Какъв долен нещастник, кой каква този? Гадна мръсна долна измет. Кокинов. Виж, той е здрав, бе. Иван Тодоров Кокинов. Този, тази гадна гнида. Измет. Гнида. До, значи, има на, на кадрите как в квартал Изгрев срещат се на пешеходната амбулеварда с това момиче. Аз го гледах. Гледа ли го? Тя тръгва да бяга, той я догонва и я наръгва. Тук пише 11 пъти във флагман, обаче после казаха, че 17 или 18 пъти. Тя също се 17-18 годишна, пък ударите са 11. Ага. Не бе, после... Направо ми се изпотиха ръцете. И? Тук ми се снимал някакъв на пъваса. Каква... От 10 до 20 година. Наръгал момичето 11 пъти. Догонил е, догонил е. И единият удар е бил във врата 15 см. Това е... Ебати изрода. Да, нашия спрял да ръга в момента, в който тя спряла да се движи и да показва някакви признаци на живота. А тя оцеля ли? Оцеля, да. Тя няколко операции там казаха 10 часа са грижили за нея, но по чудо... А то с какво става с него? Нищо в съда е. В съда е, задържани искаха, пледираха невменяемост, пледираха, че бил зависим наркоман за... Ми да го убият като зависим наркоман, бе, кога? А, ние ето сме... в България винаги те става, ще го пуснат утре, ще направи. Ние, и, сме, наистина, демок... закали, ня... ние сме демократи и е, там какво беше докато смъртното до, наказание до, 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 е много олдскул. Ние тук сме толерантни. Добре, ви какво според вас смятате, че заслужава този човек? Някъде трябва да го изчистят от тези с наркотици. Е трудно, аз, лагер, яко. Аз и друг път съм го казвал. Толкова просто е надусан, България трябва да се възстанови строителни войски и ТКЗС-тата. Ей такива каиши бачкат опъват на полето и през 10 метра воени с автомати с калашников. И който реши нещо там, стреляш, покриваш го там с пръст да наторява за следващите години и това е. Аз така си го представям. Според тебе смъртно наказание необходимо за подобно престъпление? Не, бе, тези хора, ако се изолират... Не, това не е смъртно наказание. Наркоманите, наистина, ако се изолират някъде, наистина, дори камъни само да чука. Три месеца го изолирай, да няма наркотици покрай него. И ако се пробва бяга, какво? Още е, ти наказание. Го, закарай го в Родопите някъде на, на 500 км наоколо да няма жива. Въобще, къде ще избяга? Ще избяга някъде. Предния ден бягаме... Бягам долу в морската с тощо. Ама тия хората го измислили в Белене, имаше остров, той, къде ще бягаш. И той такъв... вика, това ли го правим? Баси газерият. Викам, дай човек, много пъти съм си го мислил. В смисъл, баси, якото бягаме си... С... Не знам дали го познаваш. Бягаме си на първа линия, моренцето до нас, някакво такова лайфстайл човек, разбираш? Чурбаджия, Флорида. Да. Викам си такъв... и някакво европейска държава, бяла държава, деца вика по расистски му един вид. И тук момиче може да тръгне, няма да се притеснява и това винаги съм го твърдял на жена ми и на другия ден този мръсен долен, тази гнида долна ще догони и ще наръга това момиче 11 пъти. Ма ти справите винаги са случвали и в щатите са включили. Много отдавна не съм чул такъв случай. И в Англия са се случвали. В смисъл, има гадни случаи по някакви села на психично болни. Наскоро, нали, някакъв беше малко момиченце беше закарал в къща, че е изнасилвал, че е убил после. Имаш и аз отдавна такъв случай не бях чувал. В смисъл, спречкали са, сбили са в дискотеката, наръгал там, били са, ръгали са или са блъснали, някой изгазил, да кажем инцидент. Значи тук имаш спречквати са и след това имаш време го обмислиш. Догонваш го. Нали, си някой мисъл ти минава, докато го гониш този човек. Това е като на някой филм на ужас. Той е надрусан, той не знае къде се намира.
Той е бил на пико и на фет през цялото време. Той като не ми разправя. Значи не вменяем 3 месеца в психото и да го пускат. Имаше един англичанин дето... Какво се случва? Какво го правим? Айде. Ти каза, чука камъни, колко години? Аз не казах чука камъни, аз му казах... Трудово изправителен лагер, да? Колко време? Да кажем 20 години. Това е опит за убийство. И той в момента е 20 години, само че ти през това време ще го караш да се изплати дълга и с физически труд. Точно така. И ако реши да прави злоуми в тия 20 години, просто там, дето ти казах, военните деца през 10 метра с калашников, стреляш на месо и това е. Значи ви хора не сте наясно, наистина много големи бутлъци наркотици продават тук. Толкова с големи продават. Добре, и такъв, мете това, адвокатката му... Остават дропки. Съгласен съм, адвокатката му това каза. И невменяемост означава какво, 5 години? Да, той чувал... 5 години, бе, той е опит за убийство директно, минало 15 Той чувал гласове, някой му го бил казал, не си бил пил лекарствата, взимал пико, ма чакай, наркоз. Вече, те са адвокати, ако не е ми по-сериозен адвокат, ще му говори всякакви глупости така и да се отърви, това не е решение. 15 години каза точно ти. Какво? Невменяемост означава, че ти си реално невинен, че си бил в моментно състояние на... Това е с криминално богато досие. Той не значи, че... И а да, то, той на всичкото отгоре, това е рецидив, той при него е имало сбивания, кражби на части от автомобили и някакви такива готини неща, защото той при него това не е за първи път му пада бушона и прави някаква пакост. Това му е поредна такава, поредно деяние. Не е правил нищо такова, човек. Е, нищо такова не е. Е, то се почва той, той иска да почне с убийствата директно. Е, никой като краде едно акумулатор, че и после ни ръга момичеве, човек. Дядя, ама ти единия път крадеш акумулатор, следващия път крадеш правиш кола. Сбиване и примерно правиш лека или средна телесна повреда и третия път вече мушкаш. В смисъл, то това си е такава еволюционна стълбица. Преди това предполагам, че може да... Сега спекулирам, да има предполагам, че така и между другото може да е гърбел апетити или пък да някакви апартаменти да е тарашил. И това е. Снимките му в социалните мрежи са с обичайния бургаски стил. С белия потник. Анцунг, Адидас и фото си в компания на голи до кръста мъже. Това според Флангман е обичайния бургаски стил. Обичайния бургаски стил. С качулки, анцузи, Адидас. Няма да се снима в библиотеката с история словено българска. Да. Не знам дали ви прави впечатление, като заговорих... По нищо не личи и допълват. По нищо не личи, че Иван Кокинов има психични отклонения. Да. Те може не са му стигнали парите за пико и за анфет и просто да го е хванал в абстиненцията и той тогава да е поудял. Допускам, че това също е хипотеза, която може да се разви. Ще да ви питам, ви прави ли впечатление в Флагмана, че там където има статии за патриотите и за ГЕРБ, отдолу коментарите са заключени и никой не може да пише? Ами... Е, да, тя си е хората и ти пари трябва да изкарва за човек. Ми да, ама да я знам. Аз ако съм, мен ми е забавно някой път Флагман да им чета отдолу коментарите, какви сме ви има. Смисъл такъв. Е, не, и сега и статията има интересни работи. Гледа, обичайния бургаски стил с качулки, Адидас фото си в компанията на голи мъже и по нищо не личи да има психично отклонение. Ми не знам какво пушат и какво... Те пушат... Какво ползват от Флагман? Винаги статиите им за такива лица тъщи, което няма нищо лошо, принципно. Впрочем, по някакъв начин ще го свържа, ама забравих. Ге, адвокатката. Не може да се говори с него, чува гласове. И то всека... Вземи само той да повтаря. Ма да, бе, обаче толкова го признаят, че е така, той трябва да излезе след няколко години. И той трябва да не е в затвора, ми трябва не да е в някаква... Някой диспансер. Го пуснат. Психото, да. В морската. Виж, някой друга годинка и това е готов е. Реабилитирал се. В смисъл, той не е искал да го направи. Ако това нещо го признаят. Нарано или късно тази система ще гръмне много лошо. Не знам, аз така като казват ти чул гласове и не знаеш какви наркотици има, аз имам чувството, че още малко трябва да се молят на някоя такова, на някоя икона, без да искам да не взема и аз някой наркотик, че няма да знам как ще убия някой и ще наръгам. То е истината, че той чул гласове и т.н. Ама той не е, нали, този човек не е ходил да си дава парите на някой старица, да си купи хляб, примерно. Чул глас и чул дал пари, на дядото помогнал да пресече. Той чуе гласове явно да краде, да взима наркотици, да прави проблеми. Що ги чуват се винаги тия гласове в тая насока? Нали? Не знам точно какво каже. Да бе, така е. Съгласен така съм абсолютно с това, което казваш. Като вземе да прави проблем, чувам гласове.
Как пък и не чу гласове, примерно, да напиши 4 реда стихотворение или пък, дето викаш, да приведе някой баба през... Аз чу гласове да дам кръв. Да, ето виж. Той като е на пико и на фет, той кръв не може да даря. Не може ли? Не, той може да дари, ама като ти след 2 седмица провериш му казват негодна. Те ми казаха, че това било огромен проблем. В Бургас, да. Да. Защо негодна, бе? Е, какво отиваш? Или защото или са болни, или са пияни, или са нещо била негодна. Е, типа, как мой да... Бе, това ще ми един въпрос този път да ми разкажат за негодната кръв. Ти пак ще дадеш някаква грешна информация тук. И тя не може да разбра, яло ли трябва да се... Моята информация, която ви давам, е само това, което на мен са ми разказвали. Аз не си играя в интернет да търся, защото за мен това са много важни неща. За мен е важното да даря кръв и да взема шоколадите. Вземи шоколади, ей, оти кръвта се даде. Любака, дед го цитирах преди малко с Бахти Великия подкаст. На гости му беше Цанов. Цанов от напред и нагоре. Има двучасово интервю. Говорят си какво става, как е. Никак е. Ми, интересно е. Интересно, може да гледате. Има някои интересни момента. Общо взето го интервюра за времето му в Алфа ТВ, в отношенията му с... Волен Сидоров. Волен Сидоров. Бошков. Интервюто му с Бошков. По какъв начин се случват нещата с... нашия голям журналист Сашо Диков. Сашо Диков, защото те имаха интервю с... Едно от трите му интервюта с Бошков и с Сашо Диков. Защо занимава с това, което се занимава? И така. Интересно е. Интересно е като цяло няколко акцента. Примерно Цанов сега в края Любако го пита, имаш нещо, ама критикуваш ли, а кажеш, което е мнението? И нали Цанов му каза, не беше коректно от твоя страна, нали, да ма коментираш без да си ма поканил, нали, първо. Защото виж поканил, веднага дойдох, един вид говориш ми зад гърба или без да имам право ма коментираш да са... Как виждаш подобна теза? Значи ние Бойко трябва да го каним тук най-редовно. Да, горе-долу това му беше отговора на Любака. Ние коментираме смисъл... новините. Да, бе, човек. И изказваме изцяло субективно мнение. Ама чакайте сега. Не. Има гледни точки. Ще тръгваш грешна посока. Що? Ако някой се почувства засегнат от това, което ние сме казали, винаги може да звъни да каже да господин Цитиридис, имаме право на отговор, заповядайте тук, да. Искаме интервю, за да можем ви, дето вие го казахте, ние да си изкажем нашето гледище. А моля да са критични към това, че си изказал преди да си ги поканил? Или те имат право да потърсят дуплика? Те могат да са критични заради думите, които си казал, които манипулират аудиторията. Но това си е твоя работа, бе, манипулират. Това ма не може. Значи ти можеш да даваш лични размишления, но не можеш да изкривяваш истина и факти. Предполагам, че той нещо подобно е искал да каже. Или примерно да се хипер... беше формулирован по този начин. Не съм сигурен какво искал да кажа. Ама аз е един вид тук, ако го интерпретирам, той ще каже, ти без да си ме поканил, говориш за мене. И той като несериозно е малко. По принцип като е обществена фигура, няма как да има претенции. Да, да, защото реално ти не обсъждаш човека, а ти обсъждаш неговите действия или бездействия, или неговите селски прояви. От друга страна, нали, сега Цанов му вика на Любака, нали, ти можеш повече, що се занимаваш с, нали, виж как мога да правиш и разследваща журналистика, за това, което направи с на ричката, хапчета за отслабване, да. Или на МТЛ, дед ги критикуваше, тогавашния МТЛ. А пък правиш сега, или пък тук в последния с подкаст, Бахти Велика подкаст, можеш да коментираш политически въпроси, пък ти се занимаваш с който излезе последния от този кръг, печели и си колко хля. Нали, несериозно. А пък от друга страна го коментира Цанов, който прави пък клипове, това Тръмп ли, или негов двойник и това дали било компютърно направено и някакви такива половината му клипове са такива глупости. И го критикувам. Много странно, но интересно. Мисълта ми е, започва да се събужда нашия пазар към ютубъри, интереса. Това нещо има 110 000 гледания, човек. И е на два дни. Последния, къде са нашите клипове от 50 гледания? Последния будилник колко гледания има? От всички събрани и отрязъци или главната част? Всичките. Защото предния път ти кажа, че тотала било... Ми аз гледам само тотала, да ти кажа, защото той така и се спира. Аз искам да изгледам целия такова...
Сега ще кажа основното колко има. Срамно нещо ще кажа сега. Да, като цяло. Ами... Цанов няма да се обари. А другите? Гледания. Що те другите 20 също има за кръводаряването. 73. За македонския въпрос има 40 гледания. 73. За 113. Стъки и Навални има 23. 113. 136. За... Дето коментирах на 24 часа поръчката на агенцията там за социологическото изследвания. Mm-hmm. Има 67. 136, 143, 203. И задължителната вакцинация в Москва и ония, другия пък на Филипините, дет каза, че ги вкарва в затвора, това има 5. 203, 208. Смятай, че най-интересното е това за социологическото проучване го пуснах вчера, това на един ден. Uh-huh. Има 67 гледания, което е най-много. Uh-huh. И е въобще най-бързо гледания клип ever. Разбираш, обикновено. А, има и предвид, че аз тия рязаните не ги отварям. Аз гледам големия клип, аз от рязаните не ги гледам. Еми да, ма хората не са ма, да, има те теми, които ги вълнуват, има теми, които не ги вълнуват. Да, първо... Тук директно виждаш темата, бам, 15 минутка, край. Не знам, бе, да напишат хората какво предпочитат, как предпочитат, обаче аз да знам. Алгоритъмата предпочита по този начин, пък ние имаме нужда. 53 сабскрайбера, скоро няма да разговаряме с Любака и с Становко, продължаваме така. Не, да, ако обаче може да направим кооперация с едни други подкастърчета, които са много готини, много свежи. Кои сте, кои сте? Ами не официално за сега и не ми се казва, обаче ако станеш е много яко. Ако докарам една украинка тук по бански. Даниел не е с расите. С расите? Да. Не, Пусът. Не знам дори за кой говориш. Ага. Украинка по бански не щеше тук 18 годишна. Като... И ще станеш гледан като онята. Като изместим... И ще трябва от YouTube в Pornhub. Като изместим студиото, как съм го замислил, може. Воя украинката, да. За момента не, за откриването може. Ами... За изборите ми се задълбочава другата седмица, така че за тази седмица това беше от мен. Ти ще ми се обадиш за изборите, е да не ги проспа. Има ли нещо друго? Но ти ли ще ходиш на изборите? Да. На каква позиция? Депта, началник, заместник началник. Защо се смеете? Радвам се, че бяхте с нас. Трябва да има паричка. Благодарим ви за вниманието. Хубава неделна вечер. До скоро чуване, виждане и до нови срещи. Приятен ден, пожалуйста. Чао, чао. Весело.